Утринното слънце ставаше все по-силно, когато Фарети и екипът му достигнаха върха на хълма с изглед към гората. Фарети се радваше на топлината, ранните сутрини по хълмовете Балаз бяха хладни. Долу в долината се издигаше мъгла, достатъчно висока, за да скрие всички клони на дърветата, освен най-горните. Те бяха на половината път надолу, по дължината на долината, простираща се нагло към хълмовете. Един поток се извина долу между дърветата, предлагайки друг вход в гората. Фарети и хората му бяха там, за да проучат района и да проследят маршрута, както за собствените си записи, така и за колонистите. Екипът се състои от морски пехотинци и милиционери от Абидан. Следвайки заповедите на полковник Унилс, Фарети и неговите земляни се отдръпват, докато Абиданите вършат работата. Те трябваше да правят коментари или предложения, само ако милиционерите наистина започнаха да излизат от градата. Тези момчета вече преминаха финалната фаза на изпита. Никой от морските пехотинци не е трябвало да казва или прави нищо, тъй като абиданците старателно и компетентно изработват груба карта на региона. Но Фарети нямаше да остави хората си да си седят на задниците. Като най-отдалечени от базовия лагер, бяха помолени да разузнаят. Излезте от бинокъла и огледайте другите хълмове, казал той на морските пехотинци. Могъщите ловци търсят нещо средно между коза и газела, фуентес и халоран – Новооткритите съгледвачи на планети бързо получават прякора на ловци за постоянните си и привидно неуморни опити да събират биологични проби. Големите куполи от другата страна на Старгейт бяха особено заинтересовани от това разнообразие от животни, реконструирани от костите, оставени от това, което се е намирало в камерата на Старгейт. Това друга разновидност на ли е попита, един от моряците. Местната дива природа определено е проектирана по различни линии от земните животни. Всичко, което видяха до сега, имаше допълнителен чифт крака и изглежда имаше сегментирани тела. Те напомниха на някои земляни за съвкупността от същества от тяхното детство, така че фауната обикновено се описва като въшки, въпреки по-научните и официално предпочитани шестоноги. Могъщите ловци и техните научни приятели може да се опитат да поставят етикети на новите видове, които откриват, но популярните имена определено печелят популярност. Например, бързо движещият се, ужасяващ хибрид на паяк и плъх бързо се беше превърнал в цаца. Обикновено проклета цаца, защото всеядните, повсеместни вредители бързо бяха развили вкус към съдържанието на средните ями на колониите. Лично на Фарети му харесало друго име – Шифуса, Боклукчия. Той копал в джоба на гърдите си и извадил снимка на реконструиран скелет. Бил момчетата от земята се чудят, защо не сме виждали нищо подобно. Те смятат, че тези същества трябва да живеят поне на доста близко разстояние от леговището на хулиганите. Моряците се събраха наоколо. Изглежда като нещо, което е трудно да се пропусне, каза един мъж. На снимката се вижда същество с размерите на овца, чието шест крака са странно свързани с земните очи. Не мислите ли, че са направили грешка и са закачили няколко неща заедно? Предложи. Още един моряк. Фарети му хвърли презрителен поглед, който само години, като подофицер, биха могли да бъдат перфектни. О, извинявай, Йоргенсен. Предполагам, че на тези професори им липсва ползата от твоята специализирана гледна точка. Но сега може би е по-добре да си извадиш главата от задника ни и да започнеш да разузнаваш тези хълмове. Да, сър. Морските. Пехотинци се разпръснаха на различни позиции, всички извадиха биноклите си. Миг по-късно Йоргенсен избухна Исус е Христе. Фарети се появи до него в един миг. Какво има? Той насочи бинокъла си към областта, която Йоргенсен посочи. Имаше купчина от нещо, отцветено в кафяво и канела. След това могилата сякаш се раздвижи. Фарети се съсредоточава по-силно и осъзнава, че това, което той приема за бавно люлеене, всъщност идва от движенията на група същества. Повече цаца, отколкото някога е виждал на едно място се катереха над трупа на по-голямо животно. Хотел Алфа поръча Ферети, използвайки азбучния код за размърдай си задника, той се отправи към далечния склон, пушката му вдигната и готова. Няколко изстрела във въздуха изчистиха цаца от трупа, с който пируваха. Трудно е да се повярва, че тези малки момчета могат да свалят голямо животно като това, каза Йоргенсен, докато морските пехотинци предпазливо се приближаваха. Неподвижната форма беше покрита с груба кафеникава козина. За Ферети с пластените неща изглеждаха като вътрешната тапицерия на старомодни столове. Или това, или той е получил дяволски удобен сърдечен удар, каза друг пехотинец. Няма начин, отговори Ферети, като леко бутна съществата назад с дулото на пушката си. Гърлото го нямаше, изтръгнато от съществуване от три дълбоки ногти. Белезите са останали в плата, въпреки че са били гризани от цаца. Тези малки лайна са маршоядни, каза Ферети студено. Нещо друго е убило този нещастник. Ако могат да ловуват по този начин, защо ще се нуждаят от нашия буклук? Мислите ли, че това е хулиган? Йоргенсен да се обърна от мъртвото животно, за да насочи пушката си към най-близкия гъсталак. Всеки може да предположи Фарети огледа мъртвото животно. Гъстата рижева трева не оставя надежда за отпечатъци от лапи. Ако намерите елен в дивата пустош с разкъсано гърло, ще знаете ли дали това е направено от пума, мечка или вълк. Просто предполагам, че не е направено от заек и да се измъкнем оттам, каза Йоргенсен. Но защо каквото и да беше, оставеше закуската си на цацата, попита, един от мъжете. И аз се чудех това, призна Ферети. Ако е чул, че идваме, трябва да има доста остри уши той. Взе решение. Опаковай това нещо и го върни за Фуентес и Халоран. И маркирай това място. Обзалагам се, че могъщите ловци ще искат да го прегледат внимателно. Глава 8. 3 е не. Шепи и неговият отряд се движеха почти безшумно през гората, комуникирайки с ръчни сигнали в дълбоките сенки. Те бяха дълбоко сред дърветата, където сянката на листата от червеника в цвят горе беше толкова силна, че храстите гладуваха за светлина. Стволовете на дърветата около тях се издигаха като огромни колони, Засенчвайки дори стълбовете в пирамидата на Старгейт, най-голямата скала, която и Мисеба някога е виждала. Той стоеше с малък възел от мъже, наблюдавайки как войските на Махос са се подобрили. Те бяха станали достатъчно дървосекачи, за да се опитат да ловуват животните, които хората на ортите наричаха близо, изключително страхливи зверове, чиято плът предлагаше вкусно месо. Или може би, трябваше да помисли той, Постоянната диета от морски дарове е превърнала прясното месо в деликатес. След привидно безкрайните турбички с спагети и кюфтета, пиле и ориз или страховитото парче шунка, дори жилавото месо от мастач хаун би изглеждало поразително нововведение. Мъжете се приближиха, завършвайки обграждането на поляната, където преди години беше паднал горски гигант, пробивайки дупка в листата на дърветата. Храст обгражда откритото пространство, а три от близки елени пасат. Ехтящият тътен на взрив отекна през гората, вдигайки главите на животните. Те скочиха с такава скорост, че и Мисеба почти си помисли, че са се телепортирали сред дърветата. Проклятия избухнаха от милиционерите, докато се опитваха да направят приличен изстрел. Гласът на Махос ревеше над всичко и призоваваше хората си да не се стрелят един друг. Няколко пушки лаят. Един от приближените се спъна и падна. Най-близките милиционери скочили върху животното, вдигнали ножове, за да го довършат. Месо тази вечер, каза Махо самодоволно, когато се присъедини към групата и ми се бас. Виждате ли колко добре се държат? Те са свикнали с голямата тъмнина, така, обиданите наричали дълбините на гората. Те не приличат на обидани, оплака се Рая, имайки предвид джинсите и панталоните на войните в земен стил. Опитваш се да развържеш робата си от тръните на чакалния храст, отвърнал Махо. Мисля, че ще ви отнеме повече от минута, рая само се намръщи по-дълбоко, когато Махус използва друга земна дума. Урт хората бяха поели водачеството в проучването на гората и имената им за растенията и животните, които откриха, обикновено се залепваха, създавайки я бидан пиджин. И ми се ба се намеси, за да предотврати спора. Добре се справи, Маху. Сега можем да си намерим храна. Стига експлозивите на Урт мен да не гръмнат това са моите хора, които унищожават пъновете на дърветата, които машините на урт човек събориха, каза Кена. Вие говорихте за храна, като отстраним някой от тази огромна горичка от дървета, ще можем да посадим. Той погледна към ловците на Маус, после се обърна. Със сигурност, по-надежден източник на храна. Всичко друго, но не и тази храна, каза Рая. Това прави такива камъни в корема ми, аз се чувствам като акане. Достатъчно. Симона, вдигна ръка. Морските пехотинци си направиха достатъчно шеги за храната, която отказваха да напуснат. И все пак тези и някои консерви бяха почти единствените доставки, които Даниел Джаксън и приятелите му от фондация Абидос бяха осигурили. Още една кост на раздора и още една нужда на урт, човек, да бъде надрасната. Той се обърна към кина с усмивка. Радвам се, че вашите хора се учат да използват глината, която разрушава пънове. Сифу, каза Кена, използвайки на образованото произношение на обидан за пластичния експлозив С-4 на морската пехота. И ми се ба кимна. Може би ще дойде ден, когато ще се научим на това той. Погледна към Маху. Както и ние можем да се радваме за уменията, придобити от вашите войни, той. Снижи гласа си. Кажи ми, попита той. С това, което вашите хора знаят сега, биха ли могли успешно да се борят срещу О'Нил и неговите морски пехотинци? Очите на Махус се разшириха при предложението не мога да бъда сигурен. Отговори честно той. Те са тези, които ни научиха на тези неща. Ако шумът от взривовете беше лош сред дърветата, той беше още по-лош на поляната в края на гората. Хапи започна да усеща пристъпите на главоболие. И тези идиоти с него не помагаха на ситуацията. Хапи е сред малкото фермери, които успяват да избягат от бедствието, което е в последните дни на Абидос. Под управлението на раз, миньорите и фермерите традиционно са били отделни кланове, като фермерите се радват на по-добрия край на сделката. Земеделието изисквало от тях да се разпространят по бреговете на най-близката река, за да напояват посевите си. Животът им бил труден, но обикновено успявали да скрият най-добрите плодове от труда си. Миньорите, от друга страна, са концентрирани близо до източника на рудата, която реизисква. Те бяха тези, които трябваше да се справят с вице-кралена рас. Тези, върху които най-често падаше гневът на Бога когато хората се разбунтували, нагада била взривена от въздуха от раз судаяц. Неговите антигравитационни планери и миньорите нямали къде да се скрият. Фермерите едва били докоснати от великия бунт, докато Хатор не нахлу в Абидос с армия от пазачи на хор. Дори тогава само най-близките до нагада фермери са атакували и окупирали нивите и селцата си. Но когато настъпил краят, отдалечените фермерски кланове били обречени. Хапи се оказал в нагада, надявайки се да продаде стоката си за астрономическа сума. Вместо това, той се отказал от товара и мастадата си и побягнал към всяко убежище, когато легендарната лодка на милиони години се прицелила в самата планета. С изключение на шепа бойци, които взеха оръжие с миньорите от нагада, за да освободят градовете си и няколко други опортунисти, фермерските кланове на Абидос бяха изчезнали, което означаваше, че имаше само няколко на балас, които знаеха начините за Оран, Сеидба и Жътва. А Хапи, който прекарал времето си в изгнание, гледайки американски сълскостопански предавания по телевизията, бил единственият абидан, който имал някакви идеи за изкореняване на пънове. В края на краищата горите не са склонни да растат в пустинна земеделска земя, която е била култивирана в продължение на безброй поколения. Инженерите на Урт Мен бяха направили всичко възможно с верижни триони и булдозери. Но дори римските им плугове, които бяха разкъсали храстите на джунглата в Югоизточна Азия, не бяха достатъчни, за да прочистят напълно района за времето, с което разполагаха. Така че фермерите, които гледаха на Кена като на техен лидер, взривяваха по-непокорните пънове с магическата паста от Сифу, докато Хапи и пъстрият му екипаж чакаха да използват по-традиционни методи като продължение. Той имаше на мускулести миньори, въжета и вериги и обещание за мачта, ако наистина се нуждаеше от такава, Хапи се радваше, че не беше довел голямото животно директно на полето. Мастажите, без съмнение, са били достатъчно недоволни, когато са чули взривовете от импровизираната си ограда. Всичко, от което се нуждаеше, беше някой да полоде от ужас, виждайки взрив от първа ръка. Миньорите, назначени в екипажа, очевидно се измъчваха под неговата власт, изпитвайки го на всеки сантиметър от пътя. Защо не можем да застанем по-близо и да погледнем по-добре? Настоя. Джан, един от най-шумните поддръжници на раяс. По-оплашен ли си от другите земляни? Хапи го погледна. Не използвам и инструмент, докато не знам какво може да направи. Не и какво някой ми каже, че може да направи. Бихте ли седнали на това, защото са ви казали, че е безопасно. Грубият смях от останалата част от екипажа остави Джанс да се изправи в мрачно червено. Струя от прах и отломки се издигна от средата на пъна на дървото и всичко над земята се разпадна. Един от идиотите от Кенас изкрещя и се завъртя, когато беше ударен от парче дървен шрапнел. Хоуп отново се обърна към Джан. Ако сте толкова нетърпеливи да се присъедините към тях, може да отидете и да станете доброволец. Изглежда имат свободно място в отбора си. Взривният екип избяга с ранения си другар, викайки за лекар на Уртмен. След това Хаби и другарите му кълцаха, копаеха и тегляха. Работата не беше нито толкова вълнуваща, нито толкова бърза, колкото взривяването. Хапи не го направи по-бързо с щателното си настояване за безопасност на всяка стъпка от пътя. Той също не си спести нищо от работата. С наближаването на пладне той беше голо гърт и потен, пота създаваше малки рънове по почти черния глинест прах, покриващ кожата му. Защо не можем да използваме сифу, за да се отървем от тях? Съндъкът на Джанс работеше като духало, след като екипът му беше извадил един от корените на пъна, който сега се опитваха да преместят. Гениите на Кена премахнаха три пъна на цената на един здрав човек, Хапи. Беше малко задъхан, когато му отговори. Отстранихме трима, няма пострадали. Кое е по-добре? Той замахна с мръсна ръка, за да вземе гората отвъд пъновете, които трябваше да махнат. Рано или късно всички тези дървета ще трябва да изчезнат. Ако на всеки три дървета ни струва по един човек, ще останем без хора, които да работят и да се занимават с земеделие. Тази планета ще победи и или ще гладува, или ще трябва да се върне в света на Урт Менс. Това ли искаш? Искам да бъде по-лесно от това, Джан. Прокара ръка по гърдите си, размазвайки комбинацията от мръсотия и пот. Защо Даниер не може да върне хората с машини, за да вършат повече работа? Или ние трябваше да имаме машините? Ортмен ме учеха да карам големите търговци на мръсотия у дома преди войната да започне отново. Можеш да виниш голямата си приятелка и ми себа, отговориха пи. Щеше да е по-лесно да оставим машините да дойдат тук и да разчистват дърветата, преди да дойдем ние, докато ние останахме на света на Менс, учейки уменията, от които се нуждаем, за да направим новите си домове тук. Това беше планът на Даниелс. Преди всички да започнат да крещят, че искат да избягат тук веднага, откъде знаеш, един. От намусените миньори поиска. Попитах, отговори Хапи със свиване на рамене. Видях по телевизията, че хората от Урт отглеждат по много различни начини, отколкото ние на Абидос. Попитах фундацията Абидос, какви начини можем да използваме тук. Те щяха да ни учат всички, но тогава нямаше време. Все още казвам, че трябваше да донесем машини, настоя Джан. Тези големи неща струват много пари, каза Хапи. Кое бихте предпочели? Машини или палатка над главата ти. Машини или храна? С вида на храната, която ни дават, няма съмнение, каза един от миньорите със смях. Хапи не му обърна внимание. Освен това, всички тези машини пият магическата силна вода, която хората използват. Виждаш ли нещо от това тук? Мислех, че идеята да дойдем в баласе, за да не се налага да зависим от урт мен повече. Джан отговори с убийствен поглед. Точно като вас, тъпи лайнари, да бъдете толкова противни. Защо защитаваш Даниер? Заради него убиха безценният ти лидер на Кир. Мисля, че имаш твърде много скален прах между ушите си, миньор хапи. Направи думата да звучи като нов термин за малумник. Ако искаш да стоиш и да те боли корема, предполагам, че не мога да те спра. Просто се надявам, че приятелите ти тук ще работят. Защото всеки ден това поле не е изчистено, означава още един ден закъснение преди да можем да започнем засаждането. Той се взираше в небето. Времето изглежда доста добре в момента. Но със сигурност не мога да кажа колко време ни остава. Ако се отпуснем сега, може никога да не добием реколта. Това означава празни стомаси тази зима. Това означава, че планетата отново печели. И се връщаме в света на Уртман като просяци. Ще ти дам почивка, изрева Джан, размахвайки умрук. Хапи се извърна и замахна назад. Викайки и аплодирайки, останалата част от екипажа напуснала пъна и образувала кръг около двамата бойци. С какво се занимаваш, силно? Подчертан глас изкрещя. Хапи Джан и другите се завъртяха наоколо, за да намерят смесена група урт мъже и абидарис, излизащи от гората. Всички бяха въоръжени. Братя един. От миньорите се обади, очевидно оплашен, че войните идват да ги накажат за симулирането. Вината не беше наша. Джан и Хапи го направиха. Джан се обърна срещу приятеля си и стисна юмруци. Хапи обаче се обърна към война урт човек, който пръв им беше изкрещял. Как можем да помогнем? Бихте могли да спрете да се биете помежду си и да ни помогнете да търсим. Отвърна един от милиционерите на Абидан. Сега Хапи забеляза, че всички войни са се спрели на новото дърво. Какво трябва да търсим? Попита: Хапи, открихме още едно убийство в гората. Близо до нея и следите показват, че това е дело на худът, извика милиционерът. Работният екип изведнъж хвърли нервни погледи към всяка оцеляла хръсталак. Сега не е тук, но се е насочил насам, продължи милиционерът. Лидерът на Урт Мен заговори, посочвайки разбитата земя. В калта, кракът му. Това, което лейтенант Халоран се опитва да каже, обяснява милиционерът, е, че худът може да е оставил отпечатъци. Виждали сме замъглени следи в гората, но с цялата тази мека пръст хапи поклати глава. Много хора са минали от тук. Друг екип взривяваше пънове, тя. Погледна към другите. Помогнете им да погледнат. Докато бавно се взирал в голата земя, хапи проклел себе си, урт хората и изобщо хулиганите. Той обиди онзи идиот Джан, че си губи времето. Но точно това правеха всички сега. Беше глупаво. Точно когато Хапи се опитваше да спре търсенето, Джан внезапно се обади. Хапи! Всички! Тук има нещо. Урт човекът, лейтенант Халоран, започна да вика в пиджи на Бидан, подпомаган от абиданския войн, който превеждаше преди. Не мърдай! Можете да стъпите на други релси. Хопи се чувстваше още по-глупаво, че не се е сетил за това. Огледа се, но единствените следи, които видя, бяха от взрива. Търсещите войни се отправили внимателно към Джан и отцепили следите, които той открил. След още малко ровене, те решили, че това е най-добрият отпечатък, който са намерили. Лейтенант Халоран извади кутия за снимки на Уртмен, камера, и започна да записва отпечатъка в земята. Хапи се наведе в защитния пръстен на войните, протягайки врата си, за да види този толкова важен отпечатък. Нещо беше потънало дълбоко в богатата черна земя. Някаква голяма, подплатена лапа. Хапяхна. Като гледам, главата му може да се побере в отпечатъка. Лейтенант Халоран продължаваше да штраква. Вашите хора имали ли са котки на Бидос? Попита. Преводачът. Войната Бидан се намръщи. Хатор беше известен като котката. Това беше нейната божествена маска. Е, това е лапа на котка. И при това голяма котка, глава 9, разочарование. Старгейт се въртеше, изтласквайки вихара си от енергия от златния кварцов торус, отаявайки се в светеща леща от сапунени мехурчета, и след това внезапно изхвърляше човешка форма. Даниел Джаксън се подхлъзна на пода на Старгейт Терминус Балас, след което се хвана. Когато се обърна към пазачите, които очакваше да намери, изражението му се превърна в изненада. От кога си на пост, полковник? Джак също беше леко изненадан. Професорът го нямаше само няколко дни, но като го видя отново, реалността не съвпадна с представата на полковника. Може би това е така, защото все още го виждате като порасналото дете, което се е промъкнало в първата експедиция на Старгейт, добре изглеждащо, но някак неоформено. Имаше лице на човек, който се занимаваше предимно с книги. Сега повече кост се показа в лицето на Даниел Джаксън, и това не беше само от медията. Фините линии се показваха върху чертите на египтолозите, такива издълбани от суровия опит на малките изненади в живота. Унил се чудел колко от тях са били издълбани при неодавнашното му посещение във Вашингтон. Мислех, че може да се радвате да видите приятелско лице, което да ви посрещне отново, каза полковникът. Освен това, исках да разбера колко успешна е била мисията ви, фините линии по лицето на Даниелс изведнъж се задълбочиха, правейки го да изглежда с години по-възрастен. Мога да ви съобщя новината с три букви. Бада, той премести чантата си в другата си ръка и се запъти към Еделвейс беше прав за Уест, Джак. Той надмина заповедите си, като ни даде помощта, която има. Всичко, което можеше да направи, беше да ме насочи към някакъв властник в Сената, весел расист на име Робърт Е. Ашби. Един кимна. Чула името. Човекът е добър истински политик. Седна в кабинета си, разговаря с мен, колкото може по-приятно. Не стигна толкова далеч, че да ме нарече индианка, макар че вероятно това си е мислял не са нарекли обиданите с бирщина алчни отрепки. Но той не остави никакво съмнение, че няма да има повече държавна помощ за колонията Балас. Имаме си собствена риба за пържене, обясни той по най-елегантния си начин. Раманете на Даниел се свиха. След това отидох да говоря с моите хора във фундация Бидос. И ми се искаше да не бях. Според Дейв Фрек доходите ни не могат да станат много по-лоши. Набирането на средства получи кратък и стрел в ръката от вълнението, когато колонистите напуснаха. Но след това той поклати глава. Всичко, което хората си спомнят, е негативното отразяване, което и Мисеба и неговите хора предизвикаха. Той погледна към Онил, лицето му се изви в иронична гримаса. За Конгреса и за великия американски народ е едно и също, далеч от очите, далеч от ума. Не може ли фундацията да направи нещо? Един. Попита. Даниел въздъхна. Давес трябваше да остави хората да си отидат такива, каквито са. Когато го попитах за малко разнообразие в храната ни, той ми каза, че причината за толкова много храни е, че идват свободни от правителството. Бяха едни от най-големите им получатели САЩ и Етиопия, въпреки острия му смях. Беше очевидно, че Даниел не намира ситуацията за смешна. Знаеш ли какво ми гори задника? След като дадохме на тези новинарски екипи най-доброто от това, което имаме, Получихме почти нулево отразяване в националните медии, той. Сякаш се сви в себе си. Не очаквах, че нещата ще бъдат такива, каквито бяха през първата ни седмица, когато всъщност имахме новинарски водещи на място, изпълняващи предаванията си от красивия център на Балас. Но за последната седмица беше нищо, нищо, нищо. Той прочисти гърлото си, което може да обясни лошите новини, които ви очакват. Даниел го погледна предпазливо. Сега какво? Пресата или по-голямата част от нея иска да се прибере от дома. Хората от ефирните медии казват, че управлението им е дръпнало щепсела, но мисля, че част от това е, че намират настаняването си доста неудобно, това е най-доброто, което можем да направим. Даниел протестира. Един свира мене. Те имаха този спор няколко пъти през последния месец. Тогава също няма много хубави снимки, които да снимат. Ежедневната работа по изграждането на колония е доста мрачна, Груба и нелегична, Даниел кимна, подаде оставка. Не е точно нещо като звукова хапка, както и да е, с изключение на няколко технически писатели, повечето от пресата иска да се прибере от дома. Може би и така е по-добре, казва Даниел. Това означава, че няма да се налага да поставяме нови помещения за посетителите, които са поискали да дойдат. Посетители! Един. Ехтеше! Наблюдателите допълни Даниел. Хората, които искат да създадат своя колония, които искат да видят колко добре се справят с бюджета, който имаме, той се поколеба за секунда. Сетим, а, каза Онил. Тогава предполагам, че не можем да им плащаме найем. Даниел се засмя. Не, съгласи се той. Но ще имам това предвид за всеки друг, който поиска да дойде и да ни погледне. Настроението му обаче бързо се влуши. Тези проклети новини. Всичко, което направиха, беше да покажат най-лошата страна на всичко. Те търсят вълнение, а не солидни постижения. И последното вълнуващо нещо тук беше отпечатъкът, който Халоран откри. Даниел изсумтя Сумтя грубо. Проклетите идиоти направиха така, че да звучи сякаш върколакът от балас е на свобода и идва да ни изяде в леглата ни. Това не накара хората да отворят портфелите си. Въпреки, че няколко стрелци се обадиха на фондацията, за да видят дали обявяваме открит сезон за хулиганите, може би пакетна ловна обиколка. Един. Човек предложи с открито лице. След като рязко го погледна, Даниел неохотно се усмихна. Преди да поканим ловците, трябва да им предложим конкретни цели, точно така, съгласи се Еделвейс. Това, от което се нуждаем, е нещо грандиозно, което да върне телевизионните камери, нещо, което телевизионната аудитория може да разбере. Нещо, което са виждали по старите научно-фантастични предавания. Какво мислиш? Трябва ли да открием скрито съкровище или да открием по тайна извънземна раса, живееща под земята? Против волята си, Даниел отново започна да се смее. Това е точно това, от което се нуждаем, каза той. Точно това ни трябва. На връщане към базовия лагер обаче, мрачното настроение на Даниел се възвърна. Този път наистина го направих, каза той горчиво. Дори по-добре, отколкото на Абидос. Там просто си отворих устата и едва не предизвиках гражданска война. Този път убедих няколко хиляди души да позират на върха на Световния търговски център с един крак върху бананова кора. Погледна през рамо към пирамидата на Старгейт. Казвам ти, Джак, почти не исках да се връщам тук. Мога да разбера, че ти е било трудно. Започна един, но Джаксън го прекъсна. Какво по дяволите разбираш? Типично. Мекият академик изръмжа. Имаш жена и дом там, и лесна работа за вършене тук на Балас. Всичко, което имам от двете страни на Старгейт, са издънки и провали той, протегна ръка. По дяволите? Не. Вече не знам какво говоря. Не ти е било лесно в живота, а аз не съм бил много полезен през повечето време. Чудя се как ме търпиш. Помниш ли как използва азбучния код, за да ми кажеш веднъж Делта Фокстрот Браво. ДФБ. Тъпокопеле. Беше 100% прав. Хайде, каза Онейл, ужасен от внезапния срив на морала на другите хора. Вие спасихте земята. И можеше да оправиш нещата на Абидос, ако убийците на хаторите не бяха разстройли апалкарт. Той погледна умореното лице на Даниелс, спомняйки си неистовата работа в последния момент, която беше свършила за подготовката на срещата на върха между Касов и Накир, старейшината на земеделските кланове. Какво стана с конституцията, която се опитвахте да накарате старейшините да одобрят? Хората казват, че се нуждаят от нещо ново за нова планета. Може би това трябва да споменеш на срещата, която си планирал. Даниел го погледна с проблясък на надежда в очите. Боже, дори не знам откъде имам тези файлове. Или дали са се спасили от Абидос, когато всичко отиде по дяволите. Ще изпратя молба до генерал Уест, обещал Нил. Той получаваше разузнавателни доклади за всяка стъпка, която вашата конституционна конвенция предприе полковникът. Се усмихна на Даниел. Ще бъде хубаво да ги видим да се използват конструктивно поне веднъж. Голям огън се издигна на централния площад на лагера, това, което вероятно щеше да бъде парадната площадка, ако това беше военна инсталация, помисли си Даниел. Искри и жар летяха нагоре от огъня на дънера, краткотрайни звезди на фона на облачното нощно небе. Поне първият им експеримент в демокрацията на участието не беше провален. Той погледна хората, които се събираха в големия кръг от огнена светлина, повечето от които все още работеха изцапани от дните на труд. Топлата вода все още не достигаше и не всички бяха готови за това, което морските пехотинци наричат душовете на Джони Вайсмюлер, порой от студена вода, които принуждаваха измъчените тързаноподобни викове, дори от най-подготвените къпещи се. Предполага се, че това е среща на града. Но изглежда, че всички се събират, за да видят Шамана да изпълнява голямо джуджу, помисли си Даниел с внезапен поглед към екипа на наблюдателите на Сетим. Тези хора идват от техническо общество, което е надминало земята. Какво трябва да мислят за грубостта на живота на Балас? Той разбърква документите в ръцете си, бележки за предложената конституция. Веднага след като докладите ексхумирани от досиетата на генерал Уест пристигнаха, Даниел обсъди конституцията с Касуф и Скаара. Те на свой ред разговаряха с Шаури и други лидери на Абидан. Всички бяха единодушни, че това е добра тема за Общинското събрание. Даниел просто искаше той да не е този, който води дискусията. Касуф участва в създаването на проекта за Конституция, опитвайки се да адаптира идеалите на бащите основатели към реалностите на живота в Абидан. Но като единствено целял старейшина, той щял да председателства събранието на града. Скаара и другите пледират, че не са запознати с подробностите, докато Шаури, който е помогнал за превеждането на земни текстове по конституционно право, просто не желая да работи с него. Харесва ли ти или не, Даниел отново се озова в светлината на прожекторите. Масата от хора се настани. Почти всички възрастни на Балас и Касув надигна глас. Нека всички, които са влезли в кръга на светлината, да бъдат добре дошли, интонира той, използвайки традиционен абидански поздрав. Старейшините често председателствали открити срещи на гражданите, особено сред земеделските кланове. Но те приличаха повече на издания на Народния съд, отколкото на разисквания по политически въпроси. Нека онези, които са загрижени за нашето единство, да застанат напред, не с цел спор, а с сериозна причина, Касуф дори не успя да завърши призива си. Хората се надигаха около ринга от зрители, викайки старейшина, старейшина, възрастният мъж се огледа наоколо объркан. Той се съгласи с Даниил, че идеята за Конституция не трябва да бъде първото нещо, което трябва да се обсъжда. Но той не очакваше такава дива вълна от причини да се появи. Протягайки ръка на случайен принцип, той посочи човек, който изглеждаше така, сякаш е прекарал деня в изкореняване на пръста. Аз съм от миньорите и искам да задам един въпрос. Преместихме се в Балас, за да се освободим от предполагаемото управление на мъжете Урт. Защо тогава един урт човек все още контролира парите ни? Не трябва ли тя да бъде предадена на нашите старейшини или на онези, чието потекло може да претендира за най-много старейшини, за сметка? Вероятно ги е похарчил за себе си глас, и от задната част на ринга. Даниел се изчерви и погледна към долнопробното кадифено яке и как, и които беше носил на срещата. Да, не изглеждаше ли, сякаш се търкаля в тесто? Ядосаният Касув пренебрегна коментара на фастъчената галерия и отново предупреди всички, които го чуха, да говорят справедливо, а не просто да хвърлят обвинения без основание. Друг колонист се изправил напред и извикал, бих искал да говоря по-нататък, старче, Касуф даде съгласието си. Аз съм мера под фермерите, представи се новодошлият. Не мисля, че Даниер е откраднал пари, но дали го е използвал разумно? Огромни суми бяха събрани и поставени в неговото управление. Част от тях отидоха да ни подкрепят в изгнанието ни в света на Урт Менс, а останалото един глас извика. А останалото? А останалите? Думите прераснаха в звучно песнопение. Мера постана, докато нещата се успокоиха достатъчно, за да го оставят да продължи. Даняр също даде много пари, за да предупреди Урт мъжете за опасността от Хатор, защото те не знаеха или не вярваха, че такава като нея дори съществува. Това са пари, които можем да използваме в момента. Някой друг в тълпата се намеси. Бихме могли да имаме истински къщи, вместо палатки или тези дървени мерзости. През последните няколко седмици имаше опит да се използват някои от отсечените дървета като основа за дървени колиби но имаше значителна разлика в реалността между спретнатите диаграми в ръководствата за оцеляване и течащите, задимени обежища, които бяха построени. Вярно е, че каютите не бяха толкова удобни, колкото пустинните жилища в стил кирпич, познати на жителите на Нагада. Но това не беше мерилото, което се използваше. Кабините са в контраст с къщите от Хехе век, обитавани от абиданските изгнаници. Касув погледна Даниел, за да види дали иска да отговори. Даниел беше достатъчно ядосан, за да направи точно това и подяволите последствията. Да, бяха събрани големи суми, дадени от земните търговци като бизнес. И да, много пари бяха похарчени, за да събудят хората на земята за опасността, която Хатор представляваше. Разумно ли е да се харчат тези пари? По-добре е да се запитаме какво би станало, ако не бяха похарчени. Нямаше да сме тук на балас. Някой от нас, може би, ще се трудят за империята и за Хатор. Повечето от нас, всеки, който беше вдигнал ръка срещура или неговите хорови пазачи, щяха да са мъртви. Това накара тълпата да мърмори. И все пак похарчихме съкровището си за доброто на света на Урт Менс. Може ли старейшините да върнат част, за да ни улеснят? Попита, Мераб. Даниел въздъхна. Говорих с някой от тези старейшини и те са толкова щедри, колкото повечето мъже. Има една поговорка сред моя народ. Вън от погледа вън от ума. След като заминем за Балас, те и повечето от хората им ще се радват да ни забравят. Но те изпращат своите войни да издигнат стража над нас. Един. Ядосан миньор ни прекъсна и протегна ръка към Джак О'Нил и изпращат зваровете да ни шпионират. Една. По-малко смела душа извика. Даниел погледна към мястото, където седеше делегацията на Сетим, широко празно пространство около тях. Сякаш бяха обградени от невидим кордон. Има няколко скаути, защото някои от старейшините на земята ще научат за различни светове, призна Даниел. Сети им дойдоха по собствена воля, желаяки да намерят свой собствен свят и нетърпеливи да научат за проблемите при създаването на колония. Още един миньор пристъпи напред. Аз и Джан от миньорите ще им кажем за проблем. Те трябва да донесат много машини, за да вършат работата, която ние чупим гърбовете си, правейки. Много гласове се присъединиха към споразумението по този въпрос. Даниел раздаде парите ни, за да можем да работим по-усилено, отколкото когато бяхме роби. Има ли нещо лошо в това да работиш здраво? Даниел ми отвърна. Когато бяхте роби, всичко, което имахте и бяхте, принадлежеше на Ра. Балас е нещо за вас. Не си ли струва да работим усилено за това? Ние работим, докато хората от Урт ни казват какво да правим, някой изкрещя. Той ни държи слаби с тази вашлива храна още. Едно обаждане дойде от лунатиците. Даниел се втренчи в Касов. Градското събрание се превърна в референдум за това колко добре Даниел се е справил с обиданите напоследък. Всяка надежда за обсъждане на конституция беше пометена от прилив на страст и недоволство. Твърде късно Даниел осъзна, че е безнадежно дори да спори. Протестиращите атакуваха от твърде много различни гледни точки. Той е бил хулен за това, че не е купил достатъчно екстри от земята. И за това, че е направил колонистите твърде зависими от земните продукти. Класическа ситуация без победа, сега видя Даниел. Той се отказа от спора и реши да издържи бурята от обиди, докато Касуф успее да сложи край на публичната позорна церемония. Скоро колонистите на Балас свършиха конструктивните неща за казване. Те викаха с Каара, когато той се опита да говори, наричайки го куклата на Урт Менс. Най-накрая срещата се изроди в прякор. Тълпата пробва. Махнете урт мъжете. Но от това не излезе добра песен. Те се спряха на боен вик, който имаше забележително модерен пръстен. Мъжете се прибират в къщи. Мъжете се прибират в къщи. Това мина забележително добре. Каза и ми се бана лейтенантите си по-късно същата вечер. Мислех, че ще има борба, когато Касуфо обяви конклава за приключен махо. Звучеше малко разочарован, че очакванията му не се изпълниха. Щеше да има, ако Онил беше изпратил войниците си да наложат заповедите на Касуф, каза Кена. Той показа от светените си зъби в широка усмивка, точно както правеше по време на събранието, седнал зад Касуф в конклава на старейшините. Той се наслаждаваше на шоуто и беше само разочарован, че дъжд от камъни не се е изсипал върху Даниел Джаксън. Мерап беше един от неговите последователи и изигра ролята си перфектно, като звучеше толкова разумно, докато подбуждаше тълпата срещу Даниил и хората от Урт. Когато се срещнаха, след като тълпата се разпръсна и ми себа потупа Кена с порамото в мълчаливо одобрение. Оказа се по-добре, отколкото можехме да се надяваме. Похвали се и ми Себа. Даниил се превърна в най-лошия вид гневен и арогантен човек. Касуф изглеждаше като негов защитник, а Скара изглеждаше като марионетка, и все пак мъжете от Скарас наложиха декрета на Касуф за да се сложи край на конклава, посочи рая. Той все още има верни последователи, последователи с оръжия и ми се ба кимна. Тогава трябва да изясним това на хората и да накараме последователите на Скара да се чувстват толкова некомфортно, колкото се чувстваше Даниел тази вечер. Народът подсмихна се кена. Те са просто мачти, за да бъдат водени от мъдрите. Поне спряхме Даниел и приятелите му да предложат този нелеп кодекс. Можеш ли да си представиш някой от тези дърдорковци да избере кой да бъде по-възрастен? Ще се нуждаем от тези хора, които усмивате, преди да станем лидери тук, Кертна, порицава и ми себа. Тази вечер ги накарахме да свикнат с идеята да плачат срещу прогнилото лидерство от миналото и хората от Урт, на които се покланят. Погледът му се въртеше около амбициозните млади мъже около него. Сега трябва да ги доведем до готовност да се борят за нашата кауза. Ние дори имаме събирателен вей Кайми Себа. Се усмихна и вдигна Юмрук. Мъжете се прибират вкъщи. Глава 10. На реката и през гората. Даниел беше откровено нервен, когато тя отида да поздрави седми офицер Анхере и четиримата членове на наблюдателния екип, които тя бе довела при Балас. От това, което знае за военната иерархия на Сетим, седми офицер я поставя някъде около нивото на лейтенант. По-добре, отколкото да се появиш, но все пак е притеснително. От битката на борда на лодката на милион години, Даниел е имал малък контакт с Сетим. Членовете на извънземната раса, които бяха управлявали кораба, се занимаваха предимно с Гари Майерс и екипа за преводи в древния компютър в Арабия. Когато червенокосите посетители пристигнали през Старгейт, той отново бил поразен от удивление, виждайки как древното храмово изкуство сякаш оживява. Сет е бил най-чуждият от египетските богове, разбираемо сега, когато Даниил разбрал, че моделите за божеството идват от друга звездна система. С окосмената си форма и намръщено лице някъде между руски вълкодав и Уайлия Койот, Сед винаги изглеждаше най-загадъчният от древните богове. Анхир, от друга страна, беше доста практичен и откровено общителен. Може би ви се струва странно, че офицер от моя нисък ранг оглавява този товар, каза младата жена офицер, докато Даниел и полковник Онели играеха официални посрещачи. Имаше няколко причини, поради които бях избран за поста. Третият офицер Сенет искаше по-млад офицер, подходящ за разширено полево разузнаване. Надяваме се да видим целия този свят, както и колонията ви. Ще предам доклада си директно на третия офицер. Сенет е най-високопоставеният офицер сред оцелелите Сетим. Ако Ангхер беше тук като негова заместничка, това й даваше повече от достатъчно положение що се отнася до Даниел. Анхир продължи с лека промяна в тона, макар че Даниел не можеше да разпознае извънземното изражение на лицето й. Освен това обучението и службата ми бяха като офицер от Междузвездната астрогация. Като такъв, аз ще бъда от малка полза на Земята в този момент, имаше още една промяна, когато Даниел не отговори. Служих под командването на втори офицер Нехти в Астрогейшен. И може би разпознавате десети офицер, Бак, Нехти синът на ушепти. Беше офицерът от Сетим, който залови Даниил по време на акустирането на кораба на 1 милион години. Той беше първият, който чу истинската история на случилото се, откакто рапостави екипажа на Сетим в Стазис преди 8000 години. Нехти беше започнал бунт, който беше кулминирал в смърта на хаторите и унищожаването на гигантския космически кораб, беше ръководил групата, която саботираше двигателите. Но той не е избягал, когато лодката на милион години се е издигнала без смелостта на нехти с никой от нас нямаше да е тук, Даниел погледна към старшината на Сетим с сивата светкавица на муцуната си. И си спомням Бак. Той се би най-храбро. Анхерев вдигна космата си ръка. Без вашето предупреждение, доктор Джаксън, моите хора можеха да спрат напълно. Всички сме ти длъжници. Спирайки пред една от някогашните медийни палатки, сега, заета от Сетима, Даниел отделя малко време, за да се подготви. Щеше да плати дълга, ако можеше. Дори на кучешко лице Даниел можеше да види погледа на разследването. С какво мога да ви помогна, господин Джаксън? Разбрах, че днес ще предприемеш полево разузнаване, седми офицер, всичко, за да се избегне тези отвратителни смърди, промърмори един от рейтингите на заден план, малко прекалено силен. Анхир настръхна. Знам, че някои от сетивата ти са остри, продължи Даниел, Нехти беше в състояние да открие миризмата ми на борда на лодката от милиони години, известно време след като избягах. Ние, колонистите, и аз молим за услуга. В докладите за Балас, вероятно сте попадали на препратки към хищническо същество. Обикновено се нарича худът Ангхир, кимна почти човешки. Може би също така знаете, че не успяхме да видим един от тези зварове, още по-малко проба. Но ние си мислехме с острите си сетива. Даниел замлъкна, неспособен да намери учтив начин да попита Сетим дали имат нещо против да влязат в ролята на говорещи хрътки. Ангхир го измъкна. Бак, ние и те са обучени в изкуството на проследяването на земята. Ако глутницата ни открие следа, ще се радваме да я последваме. Бак стоеше в Сетим форма на внимание и поздрав, с вдигната глава, гърлото му беше изложено в ритуалната форма на подчинение. Дори в това положение той не можеше да помогне на случайното потрепване, което набръчкваше муцуната му. През хилядолетията, откакто посивелият старшина беше отишъл да си почине в прегръдките на Ра, човешката глутница беше открила всякакви нови миризми, които заобикаляха нейните членове. Острите, немити, телесни миризми на фелахините в империята Рас бяха достатъчно отличителни. Земните хора сега носили странни аромати и отвари, за да скрият естествените си аромати. Но те се къпеха в сладката, задушаваща течност на двигателите си с вътрешно горене, Дрехите им излъчваха химическа миризма от собственото си производство или от почистването, а някои от тях дори добавяха странна миризма на козината си. Затрениран нос като бакс. Това е достатъчно, за да причини физическо заболяване, но най лошият от тях бил запазен за онези глупаци, които събирали туби от изсушени листа, запалвали ги и вдишвали получените изпарения. Вонята се стичаше по кожата им, по дрехите им. И както Бак бе открил за голямото си раздразнение, дори и за заобикалящата ги среда. Неговият предшественик в тази палатка е бил Пушач. Свежият мирис на изгорял Тютюн наделява дори и при продължително съхранение. Когато извадили човешките спални стелажи от приюта, сетим имал други помещения, Бак открил метален контейнер, пълен наполовина с мъртви цигари. Той почти повърна, преди набързо да извади съда. И земляните не бяха единствените нарушители на неговия нос взаимодействието на колонизаторите от Абидан с техните стандарти за миризма и пот, миризмите на химически неутрализираните отпадъци в туалетните, спойките и изпражненията от мастаджите представяли галимафрия от миризми, за да облегчат главата и да атакуват стомаха. Бак чакаше с нетърпение пътуването през недокоснатата пустош. Това ще прочисти главата му и носа му. Излез от там, нареди му Анхер, докато собствената имуцуна се набръчкваше от остатъците от дим. Какво мислите за доктор Джаксън? Той беше различен от времето, когато го видях на кораба, отговори Бак, присъединявайки се към началника си. Усещах напрежението върху него. Сега има чувство на неудовлетвореност, страхът от провал. Не съм изненадан от това, което видяхме и чухме с нощи, Анхере. Огледа грубия лагер. Ще трябва да се уверим, че имаме значително по-голяма финансова подкрепа за нашето начинание. Хората настояха да се присъединят към глутницата. Водачът им бил земен човек на име Халоран. Бак засече мазния аромат на това, което използвал, за да смазва оръжието си. И кисел аромат на застоял цигарен дим. Той направи всичко възможно, за да остане срещу вятъра. Горските пътеки бяха освобождаващо преживяване. Те напомниха на Бак за отдавна от миналата му младост, за излетите на училищната му глутница, преди бедствията, сполетели планетата им. Докато сетим навлизаше по-дълбоко в сенчестата, с червеника в цвят тъмнина, под дърветата, Бак улавяше други нюанси на въздушната кръв и следа от нещо, което повдигаше на стръхването на врата му. Той започна да се движи напред-назад по пътя им, опитвайки се да определи откъде идва миризмата. Ня и тея се присъединиха към него, намордниците им подскачаха, за да разкрият зъби, тъй като и те засякоха извънземната спойка. Натам, тей, задрямал отвъд гасталака. Кръвта е прясна. Сет им тръгна към земята, яде Лопес, хората се втурнаха след. Кръв и ранг, неприятна миризма изпълват съзнанието. Това беше миризмата на хищник, по-скоро миризмата на убиец. Бак изтичал, за да провери въздуха и земята. Следата на Коорис се е въртяла напред-назад. Вятърът се размърда и кръвта изкръщя през изострените му сетива. Тук има убийство, извика един от биданите в групата. Близо с ногти и срязани, Бак е блокирал кръвта, концентрирайки се върху другата, неуловима миризма. Натам. Той призова своите събратя, вдигайки взривоопасното копие, което бе донесъл със себе си. Най-добре е да си готов за битка с каквото и да е. Между клоните пред тях се появиха петна от небе. Пътеката се задави с четка. Сега той имаше както визуални, така и обонятелни доказателства, че кариерата е преминала по този начин. Наскоро и бързо. Клоните бяха счупени, като че ли голямо тяло си беше пробило път през храстите. Бак отново се разплака, очаквайки подкрепление от своите другари. Другите се присъединиха към него, изравнявайки взривните си копия. Те се движеха напред в оранжевата слънчева светлина. Ароматът на каменоломната витаеше във въздуха. После се озоваха на ръба на малка река. Следата изчезна. Бак се ядоса. Амит изяж звяра. Беше избягал. Този проклет худът изглежда като хитър звяр, казва Джак Унил на Даниел, докато се отправят към древния път, към пирамидата на Старгейт. Искам да кажа, че този трик с плуването, да знаеш, че реката ще се счупи, умен, а по-скоро досаден, израмжа Даниел. Всичко, което трябва да покажем за упражнението, е още един мъртъв завой той. Се замисли за момент. Мислите ли, че това означава, че имаме още по-големи хищници, за които да се тревожим? Тези, от които худат, трябва да избяга. Полковникът само го погледна и поклати глава. Може би ще получа отговор днес, продължи Даниел. Професор Лейтън трябва да даде присъдата си за хулигана, възоснова на изследването на двете убийства и отливката на отпечатъка от лапата, който Халоран намери. Това не звучи като достатъчно, за да се основава на каквото и да било, възрази Онейл. След като видяхме отпечатъка, решихме, че се нуждаем от експерт по котките, отговори Даниел. И Лейтън е това. Ако мисли, че знае достатъчно, ще му повярвам, те стигнаха до високия процеп, прорязан от страни на пирамидата, след това надолу по рампата и коридорите. Съобщения и провизии продължаваха да пристигат редовно и пазачите постоянно се шегуваха с стария 1245. Старгейт вече минаваше през светлинното си шоу, когато пристигнаха и миг по-късно два и половина камиона отскочиха през него. Този шофьор очевидно е бил запознат с Гейтвей феномена. Заредил е достатъчно газ, за да се качи на рампата до Старгейт. След това е прекъснал запалването и е преминал. Въпреки това, средният камион се приземи само на две колела, отскочи и накрая се изправи. Не бързайте да разтоварвате момчета, каза шофьорът с дрезга в глас. Едно мисля, че съм болен, просто седнете тук тихо за известно време. Даниел се приближи до бледолика мъж, разкъсван между желанието да го остави да се възстанови и желанието си да види какво е заключил доктор Лейтън. Докладите и почтата винаги се возеха в предната кабина. По негова молба шофьорът бръкна в почтенската котия и излезе с голям плик, който премина през прозореца с все още треперещи ръце. Даниел се нахвърли върху доклада, сякаш беше голяма котка, която скача на антилопа за обяд. Веждите му се заплитаха, докато четеше машинописните страници. И така, този Лейтън нарисува ли ти картина на худът? Какво? Попита той с лекомислена усмивка. Една снимка, може би. Това определено е котка, или почти котка, може да се каже като близкия. Лейтън даде оценка на размера. по голямо от котия за хляб. Даниел хвърли поглед на полковника. По-голям от леопард. И по-тежък. Той обяснява, че най-големите леопарди тежат 190 паунда с рамка от 4,5 фута с изключение на опашката. От вида на убийството и размера на лапата, Лейтън вярва, че нашата котка идва с 325 паунда с рамка почти 6 фута на човек тази височина и тегло биха се равнявали на голям, дебел мърляч, каза Онейл. На котка, очевидно, всичките й мускули. Статистиката, която Лейтън спомена, би била равна на незрял лъв или тигър, или напълно пораснал съблезъп, ако все още са наоколо, нещо друго. Един. Попита. Даниел правилно интерпретира това като нещо полезно, така че той реши да започне с тривия. Знаете ли, че в генетичната схема, на нещата котките са най-тясно свързани с бозайниците, с хората. С изключение на маймуните и маймуните. Ако някога срещна хулиган, ще му го кажа. Вашият приятел лекар дава ли оценка за това колко вероятно е да се сблъскаме с такъв? Той дава примерни домашни пространства за наземни големи котки. Отговори Даниел, четейки нататък. Леопардът обикновено ловува в диапазон между 4 и 20 квадратни мили. Тигрите използват между 4 и 15 хиляди квадратни мили. Той предполага, че ходът попада между двете. Освен ако екземплярът, за който говорим, не е незрял, тогава той може да расте в по-голям диапазон, каза Онил, намръщен. Четири квадратни километра това е проблем. Поставя това лошо момче много неудобно под краката му. Ако имаме късмет, може би използва по-големия обхват, може просто да минава. Лейтън изброява друго съображение, Даниел. Вдигна поглед от доклада, че той може да е тя. Тигриките с малките приемат много ограничено ловно поле, за да останат близо до малките, което само добавя към нашите проблеми, каза сериозно Онейл. Да предположим, че когато кленът влезе през портата, изплаши мама и децата от хубава, сигурна барлога. Ако тя поддържа най-малкия обхват, който спомена, това вероятно поставя лагера ни точно в средата на ловното и поле. Даниел погледна назад по коридора към външния свят, въпреки че той не се виждаше. И някъде наблизо е барлогата на котетата, която просто чака някой да се спъне в нея. Един ким на мрачно. Ако мама е наоколо, Бог да помага на всеки, който прави това. На лицето на Даниелс се появи язвителна усмивка, когато той завърши доклада. Поне доктор Лейтън има оптимистично мнение. Той казва, че това изглежда като много интересен вид и очаква с нетърпение деня, когато ще можем да му изпратим проба. Просто се надявам, че това няма да свърши с един хулиган. Окачващ куп трофейни човешки глави на стената си, Унил дръпна ръба на доклада с пръст. Вашият експерт има ли нещо друго да каже? Даниел въздъхна. Само, че той се свърза с момчетата, които нарязаха на около и козия неща, които открихме, и те бяха изненадани да чуят за нещо, което яде техния вид. Изглежда не се вписва в картината, която те рисуват на Балас екологията. Очевидно, те смятат, че неговата снимка на худът е малко подобна. Прекалено много. Той отговаря, че в свят на растително ядни винаги има място за месоядни. Един кимна. Очите му се насочиха към смесения екип от морски пехотинци и милиционерите от Абидан, които разтоварваха камиона. Ти не спомена защо? Идваш за 12.45, каза Даниел. Градинарско оборудване, отговорил полковникът. По-конкретно, по-голямо отстраняване на пънове. Той се обади на Абидан, хвърляйки штайга на пода. Щях да се отнасям към с 4 малко по-внимателно, ако бях на твое място. Пластичният експлозив трябва да е инертен, докато не се зареди, но мъдрият човек се отнася към всяко оръжие с уважение. ПП пластичен експлозив скрещя. Шофьорът на камиона, след като очевидно е научил само тези думи от една 10-секундна лекция за с четири. Взех този проклет камион, подскачайки през Ада стовар от пластичен експлозив. Човекът от транспортната секция се настани на мястото си а лицето му беше още по-бяло, отколкото когато пристигна. Той се обърна към онези, които стояха на задната седалка на камиона. Сега нещата се случват малко по-бавно и по-лесно. Той погледна металните ледени съндъци, които се връщаха на земята. Още от биологични проби на Халорани и Фуентес. Добре, няма нужда да се прави бърза работа от това, каза полковникът на мъжете, като въртеше глава в посока на кабината на камионите. Той няма да бъде във форма, за да шофира още известно време. В тези спорни дни Каа се открояваше сред приятелите и съседите си, защото нямаше политическо мнение. Той отказа да бъде въвлечен в дискусии за това какво трябва да се направи. Когато хората се опълчваха срещу Даниел или срещу съперниците на фермерския клан, или срещу други, започваха да мрънкат за прекалено амбициозните лидери на фракциите, или се оплакваха от условията в колонията, Каа слушаше, свиваше рамене и продължаваше с работата си. Той е бил милиционер в рота, която винаги е била лоялна на СКААРа, но не е участвал в боевете на фракциите. Той охраняваше глинените стени на базовия лагер, патрулираше из горите и хълмовете и често беше изпращан да разтоварва камионите, които минаваха през Старгейт. Ка имаше един вид мрачен поглед върху живота. Когато хората започнаха да се карат, вместо да работят, реакцията му обикновено беше нетърпелива. Имисеба считаше каза за най-добрия агент под прикритие, на който можеше да се надява. И така, тази нощ, когато светлините започнаха да гаснат в лагера, младият подпалвач беше особено заинтересован, когато Кя се разхождаше, сигнализирайки, че е необходима среща. Веднага. И ми себа се извини на другарите си и постави една от тъмните, прашни странични елей сред морето от палатки. Когато се върна малко по-късно, очите му блестяха. Имам информация каза той на вътрешния си кръг. Днес урт хората донесоха много щайги от взривната глина. Онова, което наричат пластик. Сифо, каза Кена. Запасите са се увеличили много ниско, тъй като те сичат повече дървета. Хапи начин за изкореняване на пънове е много бавен и моите хора са били намирането на големи скали и камъни, тъй като те започват да урат. Е, сега урт мъжете и техните приятели се виждат в изобилие. Днес разтовариха по-голямата част от камиона. И какво мислиш? Те го съхраняват в камери в пирамидата на Старгейт, очите. Наими себа танцуваха от смях, докато се оглеждаше сред триумвирата на лейтенантите си. Защо вие мислите, че те не ни вярват, бедни колонисти? Те не са, каза Кена отровно. И когато разнесем веста сред онези глупаци около лагерните огньове, те няма да направят нищо, отсечи ми себа. Всички ние вече видяхме това. Всеки ще мърмори понякога те ще говорят. Дори накарахме тълпата да крещи срещу Даниел Онел, Скара, дори Касуф. Но ако не намерим някаква непреодолима причина, те няма да се борят срещу тях. Защо така, Маху? Попита той, обръщайки се внезапно към бъдещия си военен командир. Вашите хора ще се бият ли? Срещу войниците на Урт мен морските пехотинци. Въпреки, че нощта беше хладна, пота се открояваше по чертите на Махос. Искаше да изглежда уверен да каже да. Но, ако го направи и Мисеба поиска атака, той няма да може да го направи. Сред тези конспиратори това не би означавало просто загуба на лице, това може да означава да загуби живота си. И Мисеба прие колебанието на Махос като отговор. Защо хората се страхуват да се бият с морските пехотинци? Сега, той попита Рая. Не се страхувам, каза Рая по-силно, отколкото трябваше. С радост бих счупил този проклет кон над коляното си. Но! Тук лицето му загуби своята ярост. Ние не се борим само с един и шепата тук. Светът на Уртман и много, много войни лежат точно зад Старгейт и ми се баким накратко и свирепо. Но ако нямаше Старгейт, щяхме да сме свободни от хората Урт, свободни от тези, които те са поставили над нас, свободни дори от тревогите за империята и нейното отмъщение. Помислете за това, приятели! само този свят с нашите хора и ние да управляваме. Лейтенантите му се наведоха по-близо, сякаш се грееха на огъня му. Ние имаме силата и ми се ба погледна рая и махо. Имаме познания за експлозивите на Уртмен. Погледна той към Кена. Всичко, което трябва да направим, е да затворим Старгейт и да заключим отвъдните светове. Еми ба се усмихна триумфално. И Сифу ще бъде нашият ключ. Глава 11. Тежки думи и дела газената лампа светна, докато Даниел Джаксън седеше на импровизираното си бюро и преглеждаше докладите. Изглежда, че това беше последната му импровизация, която работеше. Колонията Балас не се поддържала сама, изоставайки все повече и повече с всеки изминал ден. Да вземем един прост пример, имаше масло, което Даниел изгаряше в тази късна вечерна сесия. Дойде от земята. Даниел внимателно е оточнил, че трябва да се доставят газени лампи, а не керосинови работни места защото не иска да бъде зависим от наземните петролни продукти. Но до сега не бяха намерили нищо, което да замени доставеното от земята осветително масло. Те могат да свършат слой или опушени факли, загуба на дърва за огрев. Нищо ефективно, нищо ефективно. Така беше и издълъг списък от заместници, които се надяваше да намери на местно ниво. Ако са използвали животински мазнини за сапун, това означава още по-малко свещи. И когато един счита за успешен лов процент, не е достатъчно и от двете. Дрехи до сега не са открили нито растително влакно, нито животинска козина, която да може да се превърне в нещо полезно. Ако зависеха от животинска кожа, повечето колонисти щяха да са голи. Това означаваше внос на овце или нещо подобно, което от своя страна означаваше овчарство. Друго ново умение, което абиданите да научат. Може ли той да насочи работниците на мастач към тази работа, какво ще ядат овцете? По-важното е, какво ще ядат овчарите? Той прочете доклад за напредъка на селското стопанство на колониите, който може да се обобщи с три думи. Нямаше никакви. Четейки между редовете, виждаше проблема. Историята за пъна разказва всичко. Пробата и грешката най-накрая бяха научили дървосекачите как да свалят дървета с минимални щети за себе си. Но споровете между фермерите и бившите миньори ограничиха разчистването на земята до охлювно темпо. Може би Унил беше прав да донесе с четири. Взриви няколко от най-лошите идиоти. Не, това не беше начинът да се мисли. Колонията се нуждаела от възможно най-голям генофонд за дългосрочно оцеляване. Дори идиоти. Освен това, Даниел не се тревожеше за това в дългосрочен план. Ако скоро не са засадили реколта в земята. Неканени, картини на нагада към края се издигаха в съзнанието му. Нагаданците бяха пустинен народ. Като такива те бяха склонни към слабост. Когато условията бяха лоши и храната, беше оскъдна. Тези на късия край на пръчката се превръщаха в фигури на пръчката. Даниел е чувал истории за хора, които лавят и ядат форми на живот, които малко преди това са смятали за паразити. Може ли това да се случи тук? Може би, ако Конгресът дръпне щепсела на спасителното въже на скучните, но предполагаемо хранителни мрес. Какво тогава? Опита се да си спомни дали някой е обявил цаца за годна за консумация. Пред очите му се разигра кошмар, въпреки, че все още беше буден, провалът на самодостатъчността, спиране на доставките за земята по политически или финансови причини, бавно гладуване, докато жалка шепа измършевели абидани не се върнаха препъвайки се през Старгейт, затръшвайки вратата на най-ярката перспектива, пред която човечеството някога е било изправено. Ако абиданите изобщо бяха допуснати, предвид отношението на сенатор Ашби и приятелите му, може би са намерили пътя към земята преграден, което означава изчезване, а не глад. Не всички на земята обаче са загубили интерес към колонията Балас. Даниел се обърна към купчината кореспонденция, искайки информация за всичко от бюджетиране за доставки до ефектите на Старгейт, транслирането върху бременни жени. Изглеждаше така, сякаш всеки, който имаше причина да се чувства нещастен на земята, искаше своя собствена планета. И като се има предвид множеството координати на Старгейт, които е намерил, може би те ще намерят една. Даниел прелистваше писмата. Всяка етническа група. Чернокожи националисти, които искат да се разграничат от расистка Америка. Бурите в търсене на крайния апартейт. Само в Азия всяка маргинализирана група, от тамилите до тибетците, очевидно търсеше своите обетовани земи. Говорейки за обетованите земи, Имаше предложение за създаване на изцяло протестантски, изцяло католически и изцяло ислямски свят, да не говорим за уиканците, които искаха свят с постоянен келтски здрач. Всяка европейска страна, която някога е имала империя, е скочила на идеята за нови светове, които да завладее. След това бяха непокаялите се комунисти, хората, които чувстваха фашизма, никога не получиха справедливо разкаяние или феодализъм, анархизъм, езичество, либертарианство. Вероятно и нудизмът, помисли си Даниел. Имаше дори големи компании, които искаха да знаят за долните линии на колониалните начинания. Може би това е интерес в нова сфера на инвестиции. Или може би някои изпълнителни директори са мечтали за собствените си корпоративни държави. Каквито и да са били причините, Даниел се е удавил в кореспонденция. Дейв Фрек изглежда го изпращаше все повече с всеки изминал ден. Даниел подозира, че щанда му косвено предполага приток на пари и колонисти но привличането на допълнителни колонисти, особено урт мъже, в настоящата проблемна ситуация изглеждаше на Даниел като наливане на масло в пожарите. Подравнявайки дебелата купчина хартия, Даниел отново я остави на страна. По някакъв начин, такъв нетърпелив пазар би трябвало да може да донесе на фондацията някаква финансова възвръщаемост. Може би дневник за проблемите на колонизацията. Вземете персонал от експерти, които са използвали, за да пишат научени статии записал си е да говори с Дейв за това. Ако можеха да отклонят ценни ресурси от безкрайната ежедневна борба за оцеляване. Даниел си спомни повърхностния начин, по който Хет се позоваваше на партията на Дортнар по време на споровете за планирането на колонията. Сега той се изправи пред мрачната реалност да стане неразпознат пророк. Той е бил там и преди, опитвайки се да изнесе лекция за установяването на египтологията. Но тогава, ако никой не беше повярвал на думите му, никой не беше гладувал, с изключение на Даниел Джаксън, безработен доктор. Потривайки очи, Даниел се запита за хиляден път дали не е по-разумно просто да наеме администратор за колонията и да си остане от дома. В палатката, която Скара и Касув споделяха, не проблясваше светлина от лампа. Възрастният мъж вече беше заспал, изтощен от работата си през деня. Шаури и Скара стояха извън палатката, осветени от умиращите пламъци на лагерния огън. Те едва забелязаха, въвлечени в разгорещен спор. Даниел, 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 с Каара. Да те слуша, всичко е по негова вина. Не всички, трябваше да признае Шаури. Възможно е да сме избрали лош свят. Ра никога не е избирал да води хора тук. Може би беше добре за расата му, но не и за нас. Не мисля, че Ра е избрал светове, в които хората да живеят лесно. Твърди Каара. Това би направило твърде лесно за нас да се измъкнем изпод палеца му. На земята той тероризирал голям регион, но управлявал само долината на Нил, която била заобиколена от пустини и отрязана от море на север. Не знаем много за другите светове в империята, каза Шаури, но не знаем нищо за Балас. Не обвинявам Даниел за това. Въпреки, че той беше този, който избра името от списъка, ако Даниел не е намерил проблеми с този свят, можеш да обвиниш приятелката си и ми себа. Отвърнала Скара. Той накара всички да се втурнат тук, след като видя само това, което можеше да се види от входната зала на Старгейтите. И откакто дойде, всичко, което прави, е да се оплаква. Вие наричате ими Себа, мой приятел, но не беше ли той един от вашите последователи? Шаоли отвърна. Не беше ли един от твоите милиционери? Устните на Скарас изтъняха. Разпитвах за ими Себа. Особено след срещата в града. Историите са. Интересно. Когато Татко се надигна с жезъл в ръка, за да поведе хората срещу Ра и пазачите на хор, изглежда, че и Мисеба беше един от последните, които си отидоха. Не можа да намери дори пръчка за оръжие. Някои хора все още му се подиграват, наричайки го клонка. Защото това е всичко, което той донесе. Шаури беше забелязал странната реакция на Имисеба всеки път, когато думата се появи. Когато Хатор разтоварва кораба си Имисеба не е член на милицията но той излезе да плечкосва сред мъртвите и намери няколко пушки. Прибрахме го тогава, но дори и така, той флиртуваше с други фракции. За известно време той беше много приятелски настроен към Герех, това беше име, което Шаури знаеше. Герех е бил спекулант и военачалник, ставайки все по-могъщ с влушаването на положението в нагада. Когато настъпил краят, той контролирал значителна част от града с няколко въоръжени последователи. Ако е бил толкова приятелски настроен към Герех, как? Започна Шаури. Глупав късмет. И ми се ба беше с мен, пишейки за едно или друго, когато градът полудя. Той се присъедини към отряда за борба с безредиците, който водех, вероятно защото не мислеше, че може да оцелее сам в града. Когато отидох да спася запасите ни от взривни копия, той беше там, така че си взе един и някак си той оцеля през всички битки и отстъпления, каза Шаури саркастично защо подозирам, че не е бил на фронтовата линия. Той успя да избегне последната ни атака. Някак си изглеждаше така, сякаш е вкусил гнил плод, докато повтаряше думата, която Шаори туку, що беше използвал. Той завърши с охраната с вас и цивилните, които доведохте при полковник Онел, умно призна Шаори неохотно. И опасно, добави Скаара с Каарас нисък глас. Не го подценявайте, иначе може да се превърнете в госпожа и ми себа. Шаори се втренчи в него. Той е амбициозен иска власт, предупреди брати. Ако Даниел, татко и аз бяхме, претърпявайки инциденти и ми себа може да оглави колонията, лицето. На скарас придоби мрачен поглед. И най-лесният начин да затвърди контрола си би бил да се ожени за някого, свързан с бившите легитимни лидери. Отиваш твърде далеч, братко, каза Шаури. Аз просто говоря за неща, които са се случили в историята на Земята, отговори Скара. И обратно от дома на Абидос. Не позволявай на емоциите да те заслепят, Шаури. Ако и ми себа или приятелите му направят предложения, вижте ги какви са и какво трябва да направя вместо това. Шаури попита с рязък глас. Да застана до Даниел като добра, предана съпруга. Даниел е направил някои глупави, дори болезнени неща, призна Кара. Но дори когато говореше против отца, той се изправи и сам го направи. Той не разчиташе на безлични гласове от тълпата, заставаш на негова страна срещу мен, скара поклати глава. Не вземам страна. Всичко, което искам, е да погледнеш чувствата си. Не позволявайте на другите да ви манипулират. Шери отвори уста за горещ отговор. Наблюдаваше чувствата й, мислеше си тя. Колко често бе отвръщала на подло съчувствие към Даниел, когато другите го оскърбяваха. Тя осъзна, че това е доста едностранчива бдителност и замлъкна за момент. Накрая тя попита, какво мислиш за Даниел. Мисля, че той е мъж с недостатъците на всеки мъж. Знам, че е направил най-доброто за хората на Абидос с Каара. Погледна към нея. Всичките. Той въздъхна, поглеждайки настрани от нея и в огъня. Предвид всичко, което се случи, можеше ли някой да се справи по-добре? Осветлението в палатката на Джак беше ярко и непоколебимо, електрическо захранвано от батерии. Дискусията, която се провеждаше обаче, вървеше бурно напред-назад произвеждайки повече топлина, отколкото светлина в момента. Седнал зад бюрото си, Онил се изправя срещу Маху и делегация от неговите милиционери. Капитанът на Абидан се отдаваше на увлечението си по ораторството. Казвате, че това ще бъде нашият свят, но все пак не изключвате от портала. Кога ще бъдем достатъчно добри? Подполковник. Един въздъхна. Оплакването беше достатъчно валидно, ако някой друг, освен Маху, го беше направил. Една от задачите му на Балас е да остави силна, обучена милиция, която да действа като жандармерия и охрана. Проблемът беше, че такава сила не съществуваше. И Махо беше една от основните причини. Той гледа на групата си от войни като на лично владение, съпротивляващо се на всичко като един на командна варига, като същевременно подпомага и подстрекава всички други бъдещи военачалници с вооръжени групировки. От друга страна Касов, Искаара Дадоха, ясно да се разбере, че просто не е политическо да се посочва това. Маху и неговата коалиция от независими компании по някакъв начин ще трябва да бъдат асимилирани. Някак си. Лично Онел вижда Махо като грамогласен, който обича да говори, оставяйки опасната работа да се бие на другите момчета. Изненадващо, нито лидерът, нито неговата компания са претърпели сериозни щети в последната, безнадежна надежда за атака срещу охраната на хор в мините на Нагада. Полковникът би бил също толкова щастлив да го смаже като раздразнение и да се вземе с работата по реорганизиране на милицията по подходящ начин. За съжаление, Едел не може да следва инстинктите си. И не можел да остави Маху да си отида ядосан, иначе оплакването му, че обиданите не са достатъчно добри. Щяло да бъде навсякъде около лагерните огньове за закуска. Онейл погледна Ферети, Халоран и Фуентес, които стояха до бюрото му. Халоран изкашля, Лицето му беше почти толкова червено, колкото късо подстриганата му коса. Охраната на портата винаги е била най-голямото привличане на нашата работна ръка, каза той. Фуенте скимна. Унил знаел, че халоран означава източване, а не тегляне, тежката. Рота не остави много топли тела, за да се грижи за всички работни места, официални и други, които морските пехотинци бяха намерили да правят. Между тренировочния екип на Фарети топограф, другите лейтенанти и мъжете, които дават на обиданите, които биха слушали, основа в занаятите и оцеляването, той беше трудно да поддържа какъвто и да е вид сигурност. Например, проклетият худът все още беше на свобода. Би било хубаво да се уточнят няколко души, които да намерят ново леговище за животните, за предпочитане без да се превръщат в брънч, вместо да зависят от Халоран и Фуентес, за да се поберат в търсенето около другите им мисии но Старгейт все още беше основната точка, която трябваше да бъде подсигурена дори повече от самия лагер. Ако колонистите бяха сполетени от бедствие, те трябваше да се оттеглят през портала. Ако Старгейт е бил затворен, те не са имали нито бягство, нито подкрепа. Едел извърна очи към Ферети. Лейтенантът с остри черти мълчеше мрачно, но вдигна рамене в почти невидимо свиване. Изглежда съм избран за дипломат, помисли си един. Той каза, може би е дошло времето милицията да вземе по-активно участие в охраната на портата. Ще представя идеята ти на скара на сутринта, предлагайки една смяна да стане отговорност на биданските хора. Той може да поиска доброволци от всички войни, след което да ги организира по подходящ начин. Лицето на Махос дълбок тен промени цвета си гневен изблик, въпреки че не каза нищо. Едно предложение би било победа за централизацията, събидани от всички политически каузи, които да застанат на стража, вместо властта, която Махо е възнамерявал. Това е началото, най-накрая се задави. Отлично начало, каза Онейл, наслаждавайки се на малкия си триумф над този малък противник. Нека го направим така. Даниел имаше различни реакции, когато чу някой да работи върху касетите, които държаха капаците на палатката му затворени. Къде по дяволите оставих този пистолет? Чудеше се, ровичкайки по бюрото си. Със сигурност нещата не бяха толкова зле, че трябваше да се тревожи за убийство, но към това се прибавяше и тревогата, че на бюрото му ще се стовари ново бедствие за предпочитане без да събуди целия лагер. И накрая имаше обикновено раздразнение от прекъсването, докато се опитваше да навакса с бумащината си. Не направили достатъчно по цял ден, без да се налага да държи ръцете на хората посред нощ. Всички тези отговори изчезнаха, когато клапите се отвориха и той видя неканения си гост. Шаори носеше дънки и половер, но беше увила абидански шал около себе си на фона на хладния нощен въздух. Даниел си спомни времето, не чак толкова отдавна, когато момичето, което едва бе срещнал, бе свалило мантията си от раменете и бе разкрило на непознатия от Старгейт сладко, деликатно тяло. Не искам да ви притеснявам, каза Шаури почти рязко. Късно е, помисли си Даниел. Шаури се обгърна по-плътно в кафявата роба, Сякаш въздухът вътре в палатката беше по-студен от този навън. Вървях и мислене. И тогава видях, че свети. Сякаш по знак, пламъкът в маслената лампа започна да се руши. Даниел бързо започна да настройва фитила. Почти свърши нефта. Трябва да вземе още утре. Просто исках да кажа. Може би направих грешка извинението. На шаори звучеше почти грубо. Шувствата ми са били несправедливи към теб. Реагирах пресилено по време на последната битка срещу Хатор, когато доброволно се качи на борда на лодката на Милион години. Не мога да кажа, че съм против това, каза си Даниел, но само кимна мълчаливо. И тогава, по време на споровете за това как и кога да се създаде колонията, отидох твърде далеч в другата посока, за да покажа независимостта си. Не трябваше да ходя в тъпото ТВ шоу и да се оплаквам от работата, която вие и Фондация до да свършите. Опитвате се да дадете най-доброто от себе си в много трудна работа и това не го прави по-лесно, каза тя с лека усмивка. Като опит да развесели някого, това беше сигнал за провал. Е, Даниел си помисли, ако тя се опитва да бъде честна с мен, най-малкото, което мога да направя, е да предложа честност в замяна. Когато махаше клапите, за една секунда се чудех дали не е някой, който идва да ме убие, призна той. Защото, нека си го кажем, не съм правил много приятели тук. Общинският съвет ясно показа това. Даниел поклати глава. Колкото и да е странно, осъзнавам, че нямам нищо против да ми крещят толкова много. Просто мразя факта, че всички изглеждат толкова разделени за това, което трябва да направим. Това ми напомня как нещата отидоха по дяволите на Абидос. Всички фракции спореха през цялото време, вместо да направят нещо, каквото и да е, за да решат проблемите ни. Значи сте мислили за убийство, каза Шаури, тихо, изразявайки болка. Аз съм проклет идиот. Даниел се заклев в себе си. Не исках да създавам лоши спомени. Вие не се опитахте да убиете татко, посочи Шаури, изненадващо разумен. Това бяха хората на хаторите. Що се отнася до фракциите, те изглежда съществуват след всяка революция. Е, те със сигурност се върнаха с отмъщение сега, каза мрачно Даниел. Последният път, когато се базикаха, ставаше въпрос само за власт. Ако не се обединим, може да умрем от глад, казват, че гладът концентрира ума мощно, предлага Шаури. Даниел вдигна очи от изненада. Шаури престана да се шегува с него много преди Шед да напусне огнището и дома. От тогава хуморът ти, такъв какъвто е, винаги е бил от най-рязкото разнообразие. Повече от всичко, което каза Шед, това беше крехкото предложение за някакъв вид примирие. По-добре да не откривам това, отговори той. Дрехите ми са станали достатъчно провиснали, а заменките са на светлинни години. Те се усмихнаха и поне за момента това беше достатъчно. Глава 12. Неочаквани обстоятелства. Вятърът беше с интензивност, която обикновено заплашваше грамотевични бури или торнадо на земята. Високите на кокили дървета в долината се люлееха напред-назад, клоните се клатеха. Целият огромен балдахин от зеленина се люлееше като бурно червеникаво море. За Фарети ефектът беше засилен, тъй като скалистата скала, на която стоеше, се вдаде в залесената долина, като нос в дълбока вода. Трябваше да се стегне, докато се взираше през бинокъла си, за да провери небето. Но не се виждаха на ковални от черни грамотевични глави, нито смъртоносни фунии, простиращи се от небето. Очевидно е било просто ветровит ден в квартала. Различна планета, различно време. Призова той останалата част от екипа на Топо, които се криеха в подиума на хълма да се надяваме, че няма да има цял сезон от своята гледна точка, той прокара бинокъла си по дължината на западната страна на долината. Тези хълмове вече не бяха тера и инкогнита. Той и екипът му са ги проучили, научили са тайните им и са ги кодирали. След това се обърна към новата територия, която трябваше да завладеят източните хълмове. Земята показваше същите леко подвижни характеристики, въпреки че имаше няколко по-високи, квадратни хребети, които се носеха сред хълмовете. Лицето на най-близкия хребет беше изсъхнало, създавайки по-мек наклон, който се спускаше надолу към заобления хълм. Ферети начертал курс нагоре по ветрилообразния земен разлив, където ерозиралите отломки били покрити с трева и осеяни с дървета. И на самия връх. Лейтенантът примигна и пренасочи лещите си. Само за секунда видя черно петно на фона на канелената зеленина. Един от неговите морски помощници се появи на вятъра, всяка стъпка съзнателно движение срещу неговата сила. «Виждаш ли нещо, плячко?» попита. Той. «Не съм сигурен, Ферети». Коленичи, отваряйки копия на грубата диаграма, която първоначалният екип от проучвания е направил. Пехотинецът се спусна до него, помагайки му да държи скицата, докато Ферети направи нотация. «Имах само бегла представа, но мисля, че има отвор в лицето на този хребет, пещера, имаш предвид». Морякът. Примигна, опитвайки се да разбере какво е описал Ферети. Има храсти или нещо такова по пътя. Вятърът просто ги е насочил в правилната посока Ферети. Сгъна картата и я скри. Струва си да проверим, когато стигнем там, каза той. Може би ще се окаже, че това е вторият дом на хулиганите, махо примигна, когато влезе във входната зала на пирамидата на Старгиет, което го накара да се намръщи. През последните няколко месеца той стана неизползван за мощна изкуствена светлина през нощта. Това ще се промени, когато той стане един от хората, които управляват нещата. Те премествали електрическата машина в лагера, за да осветяват палатките на владетелите през нощта. Не, не палатки. Къщите на владетелите, дворците. Някой от миньорите трябва да знаят тайните на оформянето на скалата, вместо просто да я хакнат. Те ще изградят фини камени стени и големи прозорци, блестящи със светлина. През нощта по-малките хора се разхождали с благоговение пред красотата на дома на командир Махус. Разпитващата кашлица зад него напомня на Махуза настоящето. Не беше време да мечтая за слава. Тази вечер щеше да си заслужи мястото. Тази вечер ще унищожат Старгейт. От неизвестно време, за да се събере правилният списък на пазачите за нощната смяна. Трябва да има негъвкави хора. Отклонен. Понякога това изискваше само една тиха дума в дясното ухо, предложение – Обещание за плаха. Не непременно на неудобния милиционер имаше семейства, приятели, близки. Само една двойка имаше нужда от инциденти. В крайна сметка Махо е изненадан от броя на поддръжниците, с които и ми себа се хвали, хора, за които никога не е подозирал. Нито Скаара, нито Ортмен. Сега те бяха събрани, ефрейтор-страж, за да поемат отговорността за Старгейт, както обикновено. Нищо, което да предизвика подозрение. Те маршируваха към светлините в разпокъсана линия, тълпа от индивиди, привидно хвърлени заедно от съдбата. Командващият флота поклати глава при такова немарливо изпълнение. Маху си помисли, че поне оръжията ни са чисти. Морският некон произведе клипборд и писалка, давайки на Махо съмнителен поглед. Анка, един от умните млади мъже, който научил английски си от Шаури, пристъпил напред, за да се погрижи за необходимите документи. С вдигнати ръце, морските пехотинци си тръгнаха. Махо разположи стражите си, както беше правил и през другите нощи, в случай, че урт мъжете се върнат по някаква причина. Но той остана в Антрето, опитвайки се да пробие почти пълната тъмнина отвън. Балас нямаше луна, а небето беше облачно. Наистина това беше нощ за конспиратори. Минаха дълги минути. Въпреки, че се опитал да придобие вид на тих и уверен капитан, какъвто си представял, че Махо започнал да нервничи. Имаше моменти, когато му се искаше да купи и да се научи да чете часовник на Уртмен. Най-после в далечината прозвуча зувът на хупе на птица Абидан. Това означаваше, че Урт мъжете са преминали по гравирания път. Зувът бе даден по-близо в мрака. Махо се втурнал в прохода, който водел по-дълбоко в камъка и повикал Ангха. Събери хората ни. Другите идват. Той пристигна в антрето на време, за да посрещне новопристигналите. Трима от тях са от клана на с Фарм, умели в използването на Сифу. Четвъртият е Ка. Моят народ ви очаква в долния проход. Поздрави ги рязко махо. Къде е Сифу? Урт, мъжете са запазили запасите си от експлозива в пирамидата, раздавайки само малки количества от замаската, за да прочистят земята. Ка продължи напред към мястото, където стояха гвардейците на милицията. Възгласи Е-е-е. Отдясно. Опаковките с експлозиви са подредени в сенчест ъгъл на голямата галерия зад една от монументалните колони. Не твърде близо до портата между световете. Обясника. Но непрекалено близо до крадливи ръце отвън, той отвори раницата и мъжете започнаха да носят дълги до крак блокове от материала обратно в камерата на Старгейт, подпомогнати от леките, но определено наклонени подове в недрата на пирамидата. «Колко ти трябват?» попита един пухкав милиционер, когато се връщаше за втори товар, всичко. Маху, заповяда. Трябва да сме сигурни, че порталът е унищожен или поне запечатан за винаги. Кенас експерт по експлозивите, висок, мършав фермер, го погледна скептично, след което кимна. Скоро всички куфари бяха изпразнени. Маху се спусна по голямата галерия, през предверието и влезе в каменната стая, където стоеше Старгейт златният кварц на тричленния торус изглежда е развил някакъв раков растеж. Блестящият кръг беше покрит на няколко места с големи глобуси от странно миришеща, замазана сива слус. Блокове от сифул също бяха струпани на всеки ъгъл на стаята, в която се помещаваше портата. Техниците на Кенас бяха на работа, опъвайки предпазители и кримпвайки детонатори за всеки блок. Очевидно детонаторите са били държани на друго място. Кай знаещите сами бяха събрали тези материали. Маху се наведе над този, който изглеждаше водач. Скоро, той попита нетърпеливо. Това му спечелило вида поглед, който всички експерти придават на онези, които тичат с лакти по време на работа с гъдъл. Много скоро, отговорил фермерът. С неща с такава сила най-добре е да бъдем бавни и предпазливи. Бързането коства една ръка на един от нашите другари, и вероятно главата му, когато се възстанови достатъчно, за да може този, когато наричат стрелеца. Да го хване, каза друг от създателите на бомбата. Тогава младият мъж изглеждаше малко изненадан и се засмя. Предполагам, че гани няма при това. Когато това избухне, нашите хора ще го хванат. Звукът от взрива трябваше да бъде сигнал за няколко групи избрани мъже да се справят с урт мъжете и да вземат под стража съмнителни елементи сред колонистите, като Касуф, Скара и Шаури. Отпусни се, Маху, посъветва Ка. Оставете хората да спят, докато могат. Веднага след като подготовката за събарянето приключи, Махо поиска той да бъде този, който да запали фитила. Той беше решен, че трябва да бъде аплодиран за затварянето на Старгейт и началото на новото царуване на Балас. Ранчестият фермер, който отговаряше за сапиорите, му даде запалка с зле прикрито облегчение. Той знаеше силата на пакетите, които беше приготвил и искаше да бъде далеч, когато се взривят. Нетърпеливо Маху отброява стражите на милицията и помощниците им. Докато те преминават през Антрето, излизат на каменния кей отвъд и след това изчезват в мрака отвъд. Фермерът, който вдигнал обвиненията, предупредил Махо за две неща. Той трябваше да отложи детонацията, докато екипът се отдалечи, поне на половината път надолу по големия хълм и не можеше да стои на входа, когато задейства взрива. Откритите проходи, водещи от камерата на Старгейт, могат да действат като гигантска, цевна пушка канализираща някой от експлозивните газове и пламъци. Фитилът е бил нагласен, така че да свършва в укритието на един от масивните каменни стълбове, оградили входа. Махо кимна. Смисълът да правиш нещо, което остава в историята, е да оцелееш и да го експлуатираш, а не да бъдеш запомнен посмъртно. Той падна на едно коляно, стиснал за палката, приклекнал срещу идващата ярост, която очакваше да отприщи. Но докато падаше, забеляза движение с крайчеца на окото си. Нещо беше щупило високата, тясна шахта от електрическа светлина, преминаваща през входа. Махо изпусна запалката, като дясната му ръка освободи пистолета, забит в пояса около кръста му. Да не биде да някой от ръбъба проклетите урт мъже, които се появиха по някаква неизвестна причина. Може би е бил някой от последователите на Раяс или Кертна, дошъл да се увери, че е претърпял фатален инцидент в момента на триумфа си. Махо израмжа, скочи на крака с вдигнат пистолет. И се изправих срещу кошмарите. Създанието пред него стоеше високо като човек, но никога нямаше да го сбъркат с човек. Не стоеше гол и окосмен. Но не беше някой от хората с кучета, червенокосият Сетим, който беше дошъл през Старгейт след последната битка с Хатор. Това нещо имаше козина, която се отсветяваше от кафяво до сиво в фина шарка. Лицето му беше построено по подобие на маската на Лейди Хатор, но главата изглеждаше деформирана странно по-дълбока. Горните му кучешки зъби бяха чифт с зъби, дълги поне 4 инча. Това беше худът. И ходи като мъж. Махо щупи хватката на смразяващия го страх, който го беше държал в цепенен. С висок женски писък той стреля с пистолета си. Но куршумите му преминаха през празния въздух, където беше мишената. Съществото скочи към него с невообразима скорост и ярост, една огромна лапа, която се издигаше нагоре, с протегнати ногти. Изтръгнали са му гърлото, но ноктите не са били нужни. Силата на удара беше достатъчна, за да му счупи врата. Махо се блъснал в каменния пилон, вече мъртъв, докато създанието отново го разрязвало, изкормвайки го. После се обърна при звука на завръщащи се човешки гласове. Махо, защо стреля? Какъв е проблемът? Висока, здрава фигура. Каа стъпи в квадратния басейн от светлина. Той държеше пушка през тялото си, докато се взираше в сянката на пилона. Махо, защо се бавиш? Ако чуят стрелбата ти в лагера. Диви викове избухнаха задка, когато кошмарната форма се изстреля от тъмнината и двете лапи бяха вдигнати нагоре. Ногти разкъсаха плата на каз и печката в ребрата му, преди дори да успее да извади пушката си. Той беше на земята, в кървава разруха, когато съществото изкочи от светлината и изчезна от каменния кей. Полетът му беше последван от градушка от куршуми. Заредените с адреналин милиционери се втурнаха в тъмнината, след звяра, крещейки и стреляйки диво. Високият фермер, който бе водил екипа по събарянето, извади пистолета си, но не се присъедини към преследването, нито позволи на членовете на екипа си да го направят. Взривът, той, се обади след полицайте, излезли от контрол. Никой не е предизвикал взрива. Всичко, което направихме е да предупредим урт мъжете. Разхвърлените изстрели бяха единственият му отговор пристъпи към детонатора. После погледна надолу по пътя. Светлините на приближаващите се джипове вече осветяваха древния път нагоре по входа на пирамидата. Орт мъжете вече са тук, каза той с отвращение. Марморейки ниски проклятия, той изпрати хората си в мрака. Имаше и други пътища надолу по пътя. С малко късмет може да се върнат в лагера и никой да не разбере. Фарет спря хамарите, преди да влязат в светлината от входа на пирамидата и изведе хората си напред пеша. В далечината чума, 16 на пълен автомат да минава през клипа си. Той поклати глава. Какво по дяволите е ставало тук? Колонизаторски спор излязъл извън контрол. Нашествие на Старгейт. Внезапна проверка. Ако това беше последното, той изпитваше огризение на съвестта на инспекторите. Те избягваха много олово там. Изглежда никой не охраняваше входа към пирамидата. Поне никой жив. Фарети изпрати двама мъже да охраняват входа, след което коленичи до по-близката фигура, просната на каменния кей. Той разпозна Ка -а. и също така осъзна, че Абидан не е един от онези, определени за охрана. Нямаше много надежда да го попитам какво се е случило. Той все още дишеше, но кръвта бълбукаше по устните му. Ако го евакуират в земна болница, може да преживее нощната работа. Но на нивото на лекарствата, достъпни на Балас, той беше пътник. Умри, звяр! Крясъци! От тъмнината вдигнаха главата на Фаретис, когато един дивок милиционер се появи на светло с пушка, изравнена с земята. Очевидно е видял само силует, приведен над тялото на Каас, и е стигнал до заключението, че нощният ловец се е върнал за храна. Изстрел от Феретис М-16 го улучи в гърдите и го запрати обратно в мрака. Сър, пехотинецът, който е отишъл при другото смачкано тяло, току-що е открил фитила, който не е запалил. Фаретис, обикновено стегнато лице, изглежда да компресира още един инч. Той бързо преразпределя хората си, оставяйки повечето да охраняват входа. Докато отведе няколко доброволци до камерата на Старгейт, като навиваше фитила през целия път. Дълбоко вдишен дъх и съска през зъбите му, когато видя какво са направили абиданите. Е, те са запечатали смъртната присъда на Каас. Няма начин да се използвали портала преди да умре. Лейтенантът подскачаше наоколо, Насочвайки се обратно към външния свят. Трябва да говоря с полковника веднага, каза той. Нуждаем се от всички, на които можем да се доверим тук, възможно най-скоро, за да изчистим тази проклета глоб от портата преди зазоряване. Сър! Пехотинецът. Знаеше, че плячката има мания да държи нещата чисти и на мястото им. Но това изглеждаше прекалено. Фарети се обърна към мъжа с блясък. В 12:45 това нещо ще светне като коледна елха ще има много енергия, която ще тече през него. Може би искате да видите как тази енергия реагира с покритие от с 4. Аз не. Някак си Джак Унил не бил изненадан да открие Кена и рая в палатката на Имисебас. Мястото било устроено като команден пункт, само че сега охраната отвън била обезоръжена и изпратена по пътя си. Един разбрал, че взривът от пирамидата на Старгейт е бил началото на Имисебас Пуч. Но когато звуците от стрелбата избухнали около пирамидата, тези планове отишли в туалетната. Много от последователите му приемат стрелбата като знак за провал и тихо си лягат. Други са отишли до сборните си пунктове, само за да намерят предупредени пазачи. Или да бъдат върбувани от офицери от милицията на Скарас и да им бъде заповядано да пазят стените. Едел реши, че е време за разговор с бъдещия лидер. Знаяки енергиите, които златният кварц може да съдържа, Онил не вярвал, че каквото и да е количество с четири може да е повредило Старгейт. Той обаче не бил толкова сигурен за каменната зидария на пирамидата. Никой нямаше да мине през светещия тор, ако заговорниците бяха успели да свалят покрива на камерата. Той се разхождаше през капака на палатката с автомата си, висящ небрежно от ръката му. Много вълнение тази вечер, а господа! И ми себа стоеше зад голяма импровизирана маса. Очите му се стрелнаха от онейл към пистолета М-9 барета, действащ като през папие. Току-що получих радиодоклада от пирамидата имаха посещение от един худът. Бедният стар Махо беше разкъсан. Един човек рязко превключи от лекото теглене към по-студен тон. Ако ще се хващаш за пистолета, просто го направи и приключвай. Ако не, защо просто не се отдръпнеш? Започвате да ставате досадни и това не е умно да се прави на някой с едно от тези. Той извади оръжието си и ми се се отдръпна от оръжието. Докъде бях стигнал? Какво? Попитал Нил, като отново повтори по-лекия си тон. О, да. Маху. С ногти до смърт. Ка също. Странно за него. Не трябваше да е там. Но тогава много странни неща се случиха там тази вечер. Изглежда от рая долетя удушен звук, но той отихна, когато един човек погледна с любопитство към него. Сега го чистят. Рота Махус ще бъде разпусната, мъжете преместени в други части с Карас. Единици с надежни мъже, които да държат потоконоваците поне се надяваха, че са надежни хора. Откриването на Каа в пирамидата беше неприятна изненада. Скаара говори с Даниел за свикване на друга градска среща, за да обсъдим как да се защитим от опасни животни, погледът му се взираше в тримата огорчени конспиратори. Сигурен съм, че ще се радвате да сътрудничите, Онел се отдръпна от палатката, без смисъл да обръща гръб на никой от тези герои и едва не се блъсна в Скаара, която се втурваше с отряд от своите милиционери. Лидерът на Абидан погледна подозрително към автомата на Онил. Не си, ли им нещо. Той поклати глава и полковникът се засмя. Не виждам причина да създавам мъченици, каза той. Махо умря от собствената си глупост и няма да съжалява той. Погледна стрелците, които подкрепяха скара. А ти? Малка предпазна мярка, която да попречи на тези тримата да говорят с последователите си преди утрешната среща на града Скара. Също се усмихна без радост приемен екип, може да се каже «Арест в палатката», каза Онил. «Обвинявате ли ни?» Попита. Скара. Както казвате, не можем да ги убием. Ние сме толкова малко и се нуждаем от всеки здрав човек, който можем да намерим, каза полковникът в съгласие. Защото сега трябва да хванем този кучи син. Глава 13. Големият лов на котки. Даниел трябваше да признае, че тази градска среща беше голямо подобрение в сравнение с предшественика си. Но това не е случай на практика, която прави перфектни, по-скоро отношението на участниците е претърпяло морска промяна. Предишното настроение си беше отишло. Колонистите се скупчиха около огньовете, нетърпеливи за светлината, оплашени от това, което могат да скрият външните сенки. Тези хора бяха тихи, нервни, нетърпеливи да чуят какво се прави. Скара им е казала. Може би приемахме твърде много зададеност, след като кленовата машина изплаши хулиганите в пирамидата на Старгейт, каза той. Мислехме, че съществата ще избягват нас и нашите дейности. Но събитията от снощи показаха, че това не е така. По този начин отвоихме охраната на периметъра на земната стена и ще започнем да сечем операции, за да създадем палисада. Морските пехотинци също ще увеличат охраната си в пирамидата, където се случиха атаките. Без повече приказки за милиционери, охраняващи Старгейт, помисли си Даниел. Поне за сега. Съобщенията за повишаване на сигурността бяха посрещнати с благоприятно мърморене. Даниел погледна към Ими Себа, Кена и Рая, които седяха в краката на Касов. Те не казаха нищо за морските пехотинци, които си връщат контрола. Всъщност, при споменаването на пирамидата и тримата погледнали към земята. Конспираторите бяха близо до това да отрежат балите от Вселената и да ускорят смъртоносния разпад на колонията. Дори ако спасителната мрежа, предлагана от Земята, беше от изтърканата страна, тя не биеше нищо. Даниел потръпна при видението на колонистите, които се опитваха да преживеят ранна зима, без каквито и да било провизии. Иронично е, помисли си той, че връзката с Земята и техните животи са били спасени от диво животно, което сега трябва да преследват. Това беше втората точка от дневния ред на общинските заседания. Колонистите започнаха да обсъждат колко хора могат да бъдат освободени от работа утре, за да действат като побойници и ловци в това, което вече се наричаше големият лов на котки. Всеки с енергийни оръжия ще бъде оставен да пази лагера или старгейт. Тези спушки ще бъдат разпределени между ловни дружини и защитници на невооръжените шумозаглушители. Ловците ще заемат позиции в западните хълмове. Биещите започваха от края на изчистените полета и маршируваха в гората, вдигайки врява. Те правеха обгръщащо движение, навивайки се наоколо, за да подкарат всичко, което може да е в гората, към ловните дружини, чакащи в хълмовете. Шеп, бивш член на милиция Махус, поиска да бъде разпознат. Изглежда, че много работа е свършена по този план. Но има няколко неща, които биха могли да носят повече мисъл. Първо, не много от нашите хора са ходили в гората. Трудно е да се премине през гасталаците, но е много лесно да се загубиш. Всички трябва да носят дрехите на Уртман Дънки, тежки панталони, здрави обувки. Другият ми въпрос е по-скоро въпрос. Мислиш, че хората, които крещят и блъскат по тигани, ще прогонят този хулиган? Но това не проработи с нощи, нали? Един от морските пехотинци преповтаря предложенията, които бяха дошли късно същия следобед от доктор Лейтън, който основаваше предложенията си главно върху лова на тигри в Индия и защо те смятаха, че това е най-добрият подход. Даниел прочете доклада и забеляза, че говорителят не спомена, че Лейтън не пожелал по-тежки пушки в ръцете на ловците. Но дори Даниел не е бил в състояние да каже дали това е така, защото лекарят се застъпва за по-голяма спираща сила или дали Лейтън се страхува, че автоматичният огън ще унищожи потенциалния му екземпляр. Шаури се прозя, вдишвайки вкусната миризма на прясно изпечен хляб. Днес тя се бе вдигнала заедно с пекарите, тръгвайки по-рано за общите кухни. Те ще трябва да положат специални усилия тази сутрин, за да нахранят всички ловци. Докато тя и няколко други започнали да палят готварските огньове, пехотинците влезли, обгръщайки няколко тежко натоварени хладилни витрини. Един от мъжете поздрави. Поздравление, мадам! Шаури отвори един от случаите и откри съкровище пресни яйца, транспортирани невредими през Старгейт и масло. Другите държаха цели шунки и парчета бекон. Цялата стая беше тиха, тъй като готвачите смятаха това допълнение за своя килер. След това скочиха на работа, говорейки развълнувано за щедростта на мъжете Урт и за дните, когато щяха да се държат като биячи. Шаори не се присъедини. Тя нямаше да излезе от лагера този ден. Полковник О'Нил го нареди. Единствената й отеха беше, че Скаара, и Данил също щяха да бъдат затворници в глинените стени. О'Нейл не искаше да има инциденти, както деликатно се изразяваше. Тя въздъхна и започна да разбърква тенджера, пълна с увесена каша. Ако това беше всичко, което й беше позволено да допринесе, тя поне щеше да се увери, че ловците ще тръгнат с обилна храна. Като се има предвид какво са сторили на Маху и Каа, някой от ловците може и да не се върнат. Набу, въздъхна е Фрейтор Фред Еймс, когато погледна от морето на човечеството, заплашващо да стъпче посадените полета на колониите към екипите от вооръжени мъже, които все още събират провизии в лагера. Кой е това, сър? попита младият Кастелано, предполагайки, че началникът му говори за обиден хет, видян в тълпата. Ниският тръст на морските пехотинци, широкоскроеният интерес и очевидната безгранична невинност го правеха да изглежда още по-млад, отколкото всъщност беше. Не кой, а какво? Поправи го Ханг Янг, един от по-старите морски пехотинци. Набуна регулиращи топки нагоре той. Поклати глава, когато пое хаоса. Боже, това им отнема толкова време, колкото и на всички да минат през улея за повръщано. Лувът трябваше да започне призори, а слънцето вече беше изгряло преди час. Лейтенант Фарети вече тръгна, каза Емс. Ние не ставаме по-млади. Той отиде при лейтенант Фуентес, който действаше като менеджер на трафика, и се върна с усмивка. Сега сме официално разширено звено, съобщи той. Хотел Алфа. Поне имаха карта. Най-добрият екип на Феретис беше много, много заед с проучването на повечето от Уестърн Хилс. Да не мислиш, че ще си хванем хулиган. Попита Кастелано, докато минаваха през входа на лагера. Еймс поклати глава на нетърпеливостта на децата. Това ще направи хубава промяна, каза той, да бъде в състояние да стреля по нещо, което няма да стреля обратно, Бойците все още се организираха, докато последните от ловците маршируваха. Очите на Хемакас се разшириха, като фигура, носеща пушка, се стрелна между палатките, за да се присъедини към групата си. Шеп, какво правиш тук? Шеп се засмяса за срамено лице и на дума 16. Размених бласт, копието си спайри за деня. Взел е футрот и не е искал да марширува по хълмовете. Какво получавате от сделката? Попита Хемака подозрително. Отивам там, където мога да направя нещо добро, отговори Шеп. Бил съм извън лагера повече от много хора. Знаеш как се чувстват. Хемака Кимна. Нагада беше град с здрави дебели стени. Те бяха необходими с убийствените пясъчни бури, които духаха над пустинята. Стените също са пропълзели в културата и кръвта на жителите. Много от колонистите предпочитат да останат в лагера и плитката му земна Берма, чувствайки се повече като у дома си там отколкото в непознатата гора. Освен това, това ще бъде първият ми шанс да вляза дълбоко в хълмовете, продължи Шеп. Знаете как Махо винаги ни държеше под напрежение и ни искаше близо до лагера погледът. Му обхвана цялата суматоха на лагера. Хубаво е, че всички работят заедно. Отново кимна, усмихвайки се на приятеля си. Предполагам, че винаги можем да използваме друг мъж. Хайде! С усмивка на дете, което бяга от училище, Шеп вдигна оръжието си и тръгна. Краката ме болят. След завръщането си от първата експедиция на балас, той започва да носи абидански хомес и сандали. Дори не беше донесъл дрехи на землянин, когато мина през старгейт. Сега заетите му морски бутуши кожените превозвачи на персонал. Както се шегуваха военнослужащите, вдигаха болезнена реколта от нови мехури след първата миля на пешеходен туризъм. А панталоните на горския бдо, който носеше, бяха подвързани в чатала. Чудеше се дали не е планирал това по някакъв начин. Неудобството му беше достатъчно лошо, но трябваше да го сподели с Кена и Рая, които бяха прекъснали всяка стъпка с горчиви оплаквания. Аз съм плановик, а не боец, протестира Кена, докато се препъва, държейки пушката си, сякаш е някакво чуждо нещо, което може да го замърси. Клещавият фермер също беше облечен в назаем накити. Чифт горски камуфлажни панталони с червена риза, която се сблъскваше ужасно. Рая поне имаше дрехи, които му пасваха той взе със себе си част от земния си гардероб. Над един чифт, дебели работни панталони, той носеше плетен пуловер, който изглеждаше забележително като обиден хомеспон. Но дори и големият миньор не изглеждаше удобно, въпреки че вероятно беше в най-добрата форма за това малко упражнение. Лицето му беше мрачно, разглеждаше всеки куршум в пълнителя си, сигурен, че имаше задколисен мотив за включването им в лова на котки видях къде трябва да отидем в планината. Те ни поставиха между две групи мъже. Оплака се той за 50-ия път. Защо ще го правят? За да ни държи потоко, може би, отговори и ми се с тонизиращ глас. Може би рая. Хвърли на другарите си мрачен поглед. Или може би те няма да стрелят право, когато това проклето същество се появи. Може би някой кръг ще се отклони, каза той със значителен поглед. Ако това се случи, надявам се, че ще ви удари, Помисли отровно и Мисеба. Войните на Урт мен имат термин за това. Съгласи се Кена. Наричат го Синьо върху Синьо. Когато случайно стрелят по себе си, ако онел не ни уби преди две нощи, сега няма да се притеснява, случайно или по друг начин. Отсечи и Мисеба. Болна до смърт от барборенето им. Той предпочита да се бие с враг, когато познава, като се замисля. Аз също осъзнай и Мисеба в внезапната тишина около него той стисна приклада на пушката си, опитвайки се да се върне към познаваемостта с оръжието. Хет носеше копие, когато вървеше с Каара, и обикновено се въоръжаваше с лесно прикрит пистолет в наши дни. Но той премина през обучение за стрелба, когато се подготвяше за пребиваването си като разузнавач и не беше лош стрелец. Пръстът му се плъзна по външната страна на предпазителя. Би било хубаво да извлече малко отмъщение от звяра, който така катастрофално промени плановете му. Ферети огледа лицето на хребета през обикновено присвити очи. Имаше склон на сипей, насочен като стрела нагоре към буцата зеленина, която можеше или не можеше да скрие пещера. Когато се подготвяли плановете за лов на котки, Ферети си спомнил отбелязването, което направил на картона си и го представил на полковника. Ето и резултата предварително разузнавателна група, която да провери билото, което все още не е било посетено от екипа на Топо. Добре, това е гласът. На Фаретис беше отрязан, дори по суров от обикновено. Може би това беше допълнителната тежест, която носеше по левото радио Ан Канере 77 или обождане 77, както беше известно. Или може би напрежението идва от причината, поради която се е клатил заедно с едно от малкото радиостанции на Балас. Фарети и тримата мъже с него бяха най-отдалечената част от ловната операция. Ако намерят пещера, трябва да разследват. Ако е бил обитаван, те трябвало да се справят с всички обитатели и след това да го запечатат, лишавайки худата от потенциално скривалище. Те бяха два пъти повече от хората, които худат бе убил и разузнавателният екип беше на штрек. Но ако пещерата беше нещо повече от джоб на хълма и ако имаше найматели, фарети и хората му щяха да си играят на тунелни плъхове в тъмното с голяма гадна котка. Само те няма подкрепление. Екипът достига върха на най-близкия хълм и Ферети използва бинокъла си, за да зърне чернотата, която е забелязал преди. Нищо. Започнаха по склона на Сипе. Ферети се чувстваше странно гол, катерейки се по тревистия наклон, осеян случайно дърво. Военните му инстинкти се намесиха. Всеки скрит в храстите на върха на склона би имал открито огнено поле. Ферети се смъмри. А ако котката си имаше пишка 77, можеше да се обади за артилерийски удар и да покрие склона с пюрирани морски пехотинци. Той спря групата на около 30 фута под предполагаемата пещера и преброи двама мъже като покриваща сила. Всичко, което излиза от храстите, го пропилявате, заповяда той. Тогава Ферети и останалият мъж внимателно си проправиха път към храстите. Беше прав, Лоот каза неговият другар Ламбъртсън. Ето я дупката. Ферети оставил Ламбъртсън да пази входа, докато се е уверил, че останалата част от гасталака е празна. Тогава той призова групата на покриващите. Черното устие на пещерата беше по-високо от Ферети и достатъчно широко, за да побере някой с много по-големи рамене от него. Може би като тигър, помисли си той. Светни. Нареди той. Всеки от екипа имаше пушка, оборудвана със светкавица под цефта. Четири лъча осветиха нещо като рампа от песачинки, водеща надолу в по-дълбок мрак. Прикривай ме нареди ферети. Вътрешността на пещерата беше много по-голяма, отколкото предполагаше малкият отвор. Ферети усети пространството около себе си, докато бързо прокара светлината си в полукръг по пода. Дрейфът под краката му отстъпи място на твърда, равна основа. Твърде високо, един малък глас в мозъка му предупреди. После се натъкнал на стената. Не беше камък или нещо естествено, което някога е срещал. Беше като неутрална пластмаса, полупрозрачна влъча на фенерчето Феретис. По-навътре в стената имаше млечност, която блокираше светлината и гледката му. То се издигаше право нагоре и леко се извиваше, докато се сливаше с еднакво рендосан таван. Какво по дяволите? Ферети! измърмори. Не беше пещера, а стая. Той извика хората си, дори когато мина светлина през другите стени. Какво по дяволите може да е? Бункер! Подземно хранилище! Помина яма за отдавна изчезнала къща на върха на хълма дори и намазани с мръсотия, стените все още бяха разпознаваемо направени от тази прозрачна пластмаса. Само, че на стената, където е влязал, имаше няколко панела от различен материал. Те не могат да бъдат врати. Ферети усети студ. Те могат да бъдат прозорци. По време на кариерата си, той посещава страни, където джунглите са обрасли с руини на изгубени цивилизации. Той видял древни градове от тухли от кал, които с течение на времето се срутили, за да образуват хълмове, издигащи се над речните долини. Но колко време ще трябва да чакате за достатъчно въздушна почва, за да се отъй, докато погребе шестетажна структура, той дръпна мъжете напред. Членовете на екипа бяха също толкова очудени, колкото и той. Изкуствено, каза Ламбъртсън. Изобщо не мисля, че това е хълм, съгласи се Фарети и мисля, че имаме погреба на сграда. Той поклати глава. Винаги съм се чудил какво би станало, ако не прахта 10-20 хиляди години. Сега знаем, намериха вратата в другия край на стаята, изместена от щупения прозорец. Това беше едно от онези научно-фантастични неща, които се плъзгаха в стената. Но в този случай панелът се плъзгаше само наполовина. Прагът на прах беше издухан в пътеката, по която се движеше вратата. Фарети забеляза, че е надраскан. Горе главите, хора насочвайки. Пушката и светлината си, Фарети пристъпи през тясната врата. Слаб отзвук от заповедта му се появи от далечна стена. Това беше много по-голяма стая, може би някакво обществено пространство. В какво подяволите се бяха забъркали? Възможно ли е това да е основата на мистериозната предтеча, която е създала Ра? Град. Град. Човекът, от който наистина се нуждаеха тук, беше Даниел Джаксън. Но това, което имаха, беше пожарникарски екип от морски пехотинци, натоварени с гаделичкаща мисия. И тази мисия стана много по-трудна, ако звярат имаше цяла сграда, в която да се скрие. Надявам се, че няма да стреляме по някое археологическо съкровище, ако намерим худът, помисли си, той. Лъчът от светкавицата му се отдалечи в тъмнината докато той я размахваше пред себе си. Да, напода той. Но и подът свършваше, може би на 15 метра от вратата, на висок парапет. След това Ферети отново махнал с ръка напред и се приближил до подпорната стена и угасил светлината си. Каквито и да са били раз хората, или който и да е живял тук, те очевидно не са имали проблем с височините. Центърът на сградата беше огромен кладенец, спускащ се на няколко етажа. Не беше много безопасно, помисли си Ферети, ритейки ниския парапет. Навърха имаше тънка ивица от познат материал златист кварц. Може би е генерирал силово поле, за да предпази непредпазливите от дългопадане. Плячка. Викът го върна от ръба. Ламбъртсън стоеше до стената, през която току-що преминаха. Пластмасата от тази страна обаче не е млечна. Беше ясно като стъкло. И лъчът на Ламбертсунс, преминаващ през филм от прах на повърхността, осветява извънземно лице. Той беше напълно чужд, но достатъчно подобен на човечеството, за да накара Ферети да настръхне. Основният дизайн предполагаше гущер пепел сиво. Люспеста кожа, очи като басейни от черно масло с разпилени турбички по-долу. Нямаше нос, а нещо като притисната муцуна, с нещо като хрилни процепи отдолу. След това твърде широка уста без устни, спускаща се надолу до отдръпваща се брадичка. Какво по дяволите е това, сър? Предполагам, че това са хората, които са построили това място. Те добавиха светлините си към Ламбертсунс, осветявайки картина от сивокожи претечи някакъв 3D образ, а не, както Фарети първоначално мислеше, реални хора, вградени в материала. Той знаеше колко дебела е тази стена. Тя не можеше да побере група извънземни, дори и клещеви. Те се движеха по стената, осветявайки нови маси. Тук един от извънземните отвори устата си, разкривайки твърде много зъби, подобни на гребени. Фарети се интересуваше повече от фона хълмове, някои с причудливи малки постройки върху тях, водещи надолу към нещо, което приличаше на декоративно езеро. Зад тях имаше няколко по-големи сгради, като акреции от жив кристал. Така ли изглеждаше това място под мръсотията? Като присви очи по-силно, Ферети се намръщи. Може ли една от тези снимки да е тази сграда? С течение на времето, езерата се превръщат в блата, блатата в гори. Той се опита да насложи изображението с това, което знаеше за топографията на горската долина. Сър. Това. Обаждане беше още по-силно, по-вълнуващо. Ферети се обърна за да открие, че хората му са се придвижили още по-далеч по стената имаше още сиви извънземни, които се разхождаха наоколо. Но вдигането отзад беше нова фигура в кафяво и сиво на кожа и носеше нещо след извънземните. Беше като да гледаш съблеза тигър, който се опитва да имитира иконома Дживс. О, човече, виж това! Ламбърт Беше още по-напред. Изображението се промени, за да покаже група сиви кичури, седнали с цялото достоинство на операгери, Техните черни дубки на очите жадно поемат спектакъла на няколко големи котки хулигани. Разкъсват се един друг с зъб и ногти. Болни копелета промърмори един от морските пехотинци. Е, изглежда, че са оставили домашните си любимци, когато са излезли от тук каза Ламбардсън. Стига толкова каза Фарети рязко, откъсвайки се от почти клиничното насилие на образа. Искам да видя какво има в дъното на този централен кладенец събирайки светлините си заедно. Те успяха да осветят пода няколко нива по-долу. Това беше огромно открито пространство. Осеяно на нередовни интервали са сложни, загадъчни приспособления, изработени от златен кварц. Изглежда са напуснали много, когато са напуснали града Ферети. тренчив почуда, че какво? Оперативен център. Електроцентрала. Художествена галерия. Магазин за домакински уреди. После осъзна, че нещо не е наред. Сред златните реликви имаше празни пространства, странни петна без прах. Отдръпни се, нареди той. Но дори докато говореше, думите му бяха заглушени от трясъка на взривните болтове. Глава 14. Лов и лов. Кастелано неволно стенеше, докато променеше позицията си. Ефрейтор Еймс, легнал наведен на върха на хълма, извърна очи от бинокъла си, за да погледне към по-младия мъж. Жалко, че нямаш мини-мегафон, Кастелано. Можеш да извикаш и да развееш червен флаг, за да уведомиш хулиганите, че са тук. Хайде, корп, протестираха младите. Това не е като да си в капан. Това е животно, за Бога. Да, животните имат добри уши, Еймс. Отново погледна тъжно към Кастелано. Трябваше да те изпратя обратно, след като се спусна по склона. Това е само навяхване, корп. Кастелано отново се размърда и стисна зъби. Не е като да си на 50-минутно изкачване. Всичко, което трябва да направим, е да запазим позицията си, да, и сумтя Еймс. И колкото по-дълго си там долу на задника си, толкова по-твърд ще става глезена ти той. Направи гримаса. Не си мисли, че те носи обратно. Да, сър, каза наказаният Кастелано. Ще намеря пръчка или нещо такова. Той се отдръпна, загледан надясно. Мислех, че трябва да закотвим фланга. Еймс се обърна от гората и видя какво бе привлякло вниманието на Кастелан. Имаше кратък проблясък, проблясък от метал на следващия склон хълм, който трябваше да бъде празен. Той тренира бинокъла си на място и е възнаграден с замъгления образ на нещо, което се движи много бързо през зрителното му поле, който и да е със сигурност е голям задник. Може да е някой от хората на Феретис. Но той носеше радио. Защо изпрати куриер? Еймс свира мене. Каквато и да е причината, беше много усилия за нищо. Този склон беше прорязан от клисура, широка 20 фута. Бегачът ще трябва да се върне назад и да намери начин да заобиколи, губейки време. Поне можеше да го види добре, когато трябваше да спре. Ефрейторът пренасочи лещите там, където реши, че бегачът ще трябва да спре. Но човекът не спря. Изглеждаше, че очаква дефилето, поемайки го право в крачка. Той отплава отново от гледката, оставяйки Еймс само с объркано впечатление за кафяво и златно какво по дяволите е направил един от абиданите, който се е отклонил от позицията си и е решил да извърши харакири. Той отново се фокусира, за да улови по-ясна гледка на непознатия, който идва за кацане след скок, който би обложил олимпийски спортист. Той също така видя, че кафявото е козина. Златото беше някакъв вид броня. Лицето изглеждаше като изкривена версия на златната кварцова маска, която бъдещата богиня Хатор беше представила на света а дългата, блестяща дължина в лявата ръка на съществата можеше да бъде само копия на взрив. Горе главите, той, изкрещя. Имаме нежелана компания на десния ни фланг. Още по-лошо, нежеланата компания идваше право към тях. Ейм спусна бинокъла и грабна пушката си, когато Янг смени позицията си, пълзейки по лакти и колене. Кастелано вече стреляше. По дяволите, той, да се закле почти във възхищение. Този човек е бърз, той беше такъв. Нарушителят в никакъв случай не беше облечен в камуфлаж, но беше трудно да се види, тъй като използваше всяка скала, дърво и гънка на земята, за да покрие настъплението си. Когато се е преместил, Еймс може да е повярвал, че човекът се е телепортирал, с изключение на това, че от време на време е пускал взривен болт в движение. Ефрейторът се ядоса. Това бяха трима морски пехотинци. Трябваше да ударят този космат Рамбо поне веднъж. После гръм от ясно не бе изгорил терена до десния лакът на Еймис. Той се изтърколи от позиция, за да види друга болт земя вляво от гара Кастеланос. Няма начин двамата да са застреляни едновременно. Докато те са се концентрирали върху фронталната атака, повече от тези герои трябва да са проникнали по върховете на хълмовете в дясно. «Отдръпнете се», каза. Той издрезга в глас. «Има повече от един. Трябва да се разчуе». Повече болтове създават малки горящи в главнатини, докато Еймс се опитва да намери позиция, която предлага прикритие от двете страни на атаката. Трябва да режат и да бягат. Изведнъж се почувства зле. Имаше един от тях, който не можеше да реже и да бяга. Не си скълчен глезен. Кастелано каза: Той. Махай се от тук, корп, детето. Каза, като направи три бързи изстрела. Предупреди останалите. Каза, че няма да ме носиш защото ще станем голяма мишена за тези копелета, Еймс и Йънг се скатавали, докато челото на хълма не ги предпазило от пряк огън. После започнаха да бягат. За тях се чува как пушката на Кастеланос внезапно превключва на автоматичен огън. Те бяха започнали деня бурно и весело, магарешки и крясъци, докато чукаха своите шумозаглушители. Но след няколко часа новостта беше отминала. Сега те разпределяха енергията си, намирайки ритъм за своите дранчения, удари и бучки, докато гората сякаш отекна с нестандартна симфония за тенджери и тигани. Или може би какофония би била по-добра дума. Кинебу научил английския термин от един от онези календари, които използвал като преводач, работейки с Шури и Барбара Шор. На собствения си език той го нарече тази проклета ракета. Поне партньорът му в защитата на шумозаглушителите. Не битка, най-накрая без прял да сипва от време на време и стрели от пушка, за да спре шума. Кинабу по принцип не одобрява прахосването на боеприпаси. Той също беше един от малкото доверени мъже, които бяха подготвили Маху и каза за погребени. Видял е какви щети могат да нанесат ноктите на бандитите. Всеки който иска да се разхожда из територията на худът, трябва да го направи с пълен пълнител и пушка. Разговорът се бе разнесъл сред бойците, с изключение на бързи предупреждения и разнообразни ругатни, когато хората се натъкваха на тръни. Клони по лицето или животински изпражнения. Чувствам се по-добре, когато получим това проклето нещо. Признане битка. И още по-добре, когато имаме истинска стена около лагера. Това място не е същото като у дома. Ако питаш мен, и ми се ба направи грешка, като ни накара да дойдем тук. Твърде студено, твърде влажно и всички тези дървета. На Абидос имаше открито пространство и можеше да видиш какво идва. Гръм разтърси ствола на дървото, което стоеше между тях. Летящи трески се разкъсаха като шрапнел през лицето на Кинебус, но дори когато кръвта започна да тече над едното око, той се опита да насочи пушката си към точката, от която беше излетял болтът. Кинебу хвана блясъка на златна шлемова маска. Дали пазачите на Хор са дошли по някакъв начин в балас? Тогава той видя пълната безчовечност на фигурата, която го връхлиташе с такава невероятна скорост. Худът. Въоръжен и брониран Худът. Стреляла е по същото време когато втори болт го е улучил в гърдите. Кинебу се завъртя, падна. Последното нещо, което видя, бяха побойниците. Жените и старците, бягащи в ужас. От върха на хълма, където той и приятелите му лежаха, и ми себа се взираше любопитно на юг, вниманието му беше привлечено от фюзиладата, която му напомняше за последните години на 4 юли. Няма да остане много от това животно, докато приключат, обяви Кена но вместо да изчезне, звукът от стрелбата се усилваше. Приближаваше се. «Що за дяволи са това?» Попита Рая неспокойно, вдигайки пушката, която беше опряла на коленете му. Казах ти, че Рабе проклето не планира нещо и ми себа се взираше напрегнато в фигурите, които сега се виждаха над билото на най-високия хълм на юг, чийто хребет криеше издиганията отвъд него. Появи се поток от мъже, тичещи, сякаш самият Амид беше на опашките им. Други се появиха по склоновете на хълма, бягайки диво за прикритието на гората. Каквото и да се случва, каза и Мисеба, не мисля, че полковник Онел го е планирал. Квартетът от морски пехотинци, разположен на южното рамо на това, което и Мисеба смята за свой хълм, също е видял движението. Командващият войн изпратил един от хората си да види за какво е тази суматоха. Докато се върне, бегалците се въртяха по край по-низките склонове каквото и да е докладвал пехотинецът, е накарало началника му да действа незабавно. Той издърпа към шичната антена на радиото, което носеше, и започна да предава новините. И ми се база беляза, че не всички бягащи мъже са обидени. Фигури в горски камуфлаж също минаваха. Той разпозна едно лице в тълпата, човек, който се бе бил до края при нагада, след което без колебание отиде да се бие с охраната на хор. Но ето, този човек тичеше с отворена уста, сякаш искаше да изкрещи, но не можеше да си поеме дъх. Докато минаваше покрай позицията на Емисебас, той хвърли пушката си, за да тича по-бързо. Емир се обърна към приятелите си. Това не е място, където да бъде, каза той, като се присъедини към линията на полета на север, към базовия лагер и може би към Старгейт отвъд. Фарети отвори очи за почти непроницаема тъмнина, вонята на горяща кърпа и вонята на оваглено месо. Опита се да помръдне, и веднага съжали. Част от миризмата идва от него. Той имаше невероятен късмет. По едва удара и само беше отраскан. Единият е минал между дясната му ръка и гърдите, оставяйки изгарения и на двете. Другият беше изпържил външната част на лявото си бедро. Ламбъртсън Унгир Висовски. Той прошепна имената на останалите от екипа си. Няма отговор. И дебелината на обгорената вонява въздуха подсказваше защо. Той беше единственият оцелял. Колко време е бил в безсъзнание? Базата, полковникът, всеки трябваше да знае какво е видял в краткото осветяване от върха на взривното копие. Очевидно, бандитите не просто са носили древните извънземни пакети и са организирали от време на време върховна бойна изложба за тях. Те също водеха битки за старите. Това, което видя, беше една от котките в пълен боен ред. Опитвайки се да движи само здравата си ръка, той вдигна слушалката от полевото радио. Орел, орел, това е чисти, той. Даде позивната си. Край. Няма отговор. Дали са го чули? Гласът му звучеше като нещо по-подходящо за последни думи, отколкото за боен доклад. Той прочисти гърлото си, пожела си чаша вода и опита отново. Орел, орел, това е чисти. Край. Все още няма отговор. Ужасни възможности започнаха да минават през ума му. Дали лагерът е бил превзет от въоръжени бандити? Да не би радиото му да е поредната жертва. По най-добрия начин, който можеше, той протегна ръка върху куфарчето в тъмнината. Няма дубки, няма следи от изгаряне. Тогава имаше и трета възможност. Той беше под земята, или поне под пръста, в средата на извънземна сграда с неизвестна конструкция. Може ли това да повлияе на обаждането му? Имаше само един начин да получа отговор. Бавно и мъчително той започна да се бута в посоката, в която горещо се надяваше, че е вратата. Джак Унил стоеше в командната си палатка с ръце зад гърба си, едната стисната болезнено плътно до другата. Той е бил на бърмата, когато звукът на пушките започна да отеква надолу по долината. Започна бавно и преднамерено, такъв огън, какъвто човек би очаквал, когато мишена, да речем голяма котка, попадне на мишена на стрелци. След това темпото се ускори и стана по-силно. Повече хора стрелят, а не избират мишените си. За образованото ухо това беше знак за беда. Дори при отстъпление, отстъпление, настъпление в тила, огънят има ритъм. Единиците поставят прикриващ огън, за да държат главата на клизмите наведена, докато другите единици се отдръпват. Това е опит да се контролира атакуващата сила и по-важното е, че позволява на отстъпващите войници да чувстват, че контролират нещо. Когато оръжията станат автоматични и достигнат крещендо, това е знак за отчаяние или защитниците са прегазени, или са разгромени. Онил се отдръпна от позицията си на Бермата. Марморейки, изглежда редник Мърфи, се е появил, Клоузевиц го нарича Триене. Фон Молтке е казал, никой план не оцелява при контакт с врага това. Е кошмарът на всеки военен. Всичко, което може да се обърка, ще се обърка. Унил обаче се надявал, че няма да му се налага да се тревожи за военни катастрофи по време на лов за големи котки. Даниел Джаксън и Шаури също са били на Берма и след един поглед към лицето на полковниците, те го последвали до командната палатка. Какво става? Даниел попита кога са настигнали Онил. Всичката тази стрелба от пушка поправи се той, когато пехотинецът потрепери. Би трябвало да е достатъчна, за да убие една голяма котка или дозина от тях. Един кимна, което означава, че имаме някаква ситуация там той. Погледна импровизираното бюро, където базовият радиооператор провеждаше набор от стакати отговори на различни съобщения. Реших да дойда тук и да разбера какво по дяволите става човекът от радиото поклати глава. Ловните дружини са атакувани, но получавам странни истории за това, кой атакува. Хора в брони животни, хорови пазачи, би било хубаво да мислим, че някой си прави малка шега в мрежата, каза мрачно Онел. Но това не са първоаприлски глупаци. Ферети се чувстваше така, Сякаш се движеше по пода в продължение на часове. Под се стичаше от лицето му, а езикът му се усещаше така, сякаш някой го беше увил с чорап. Мръсен чорап. Напредъкът му не беше лесен. На няколко пъти избраният от него маршрут беше блокиран от неподвижни фигури на пода останките на неговия екип. Той претърси памета си, опитвайки се да намери мястото, където всеки от тях се е намирал в момента, в който е била устроена засадата. В един момент неговата търсеща ръка се беше натъкнала на лещата на една от фенерчетата, които използваха, за да осветят пътя си тук. Той се мотаеше наоколо, опитвайки се да намери ключа или пушката, към която беше прикрепена светлината. Вместо това, той намира разтопен метал, където Болт е разкъсал цефта на пушката и предната част на лампата от останалата част. Къде беше Мойсей, когато светлините гаснаха? В шибания мрак. Фарети се насилваше с една здрава ръка, един добър крак, докато повредените части крещяха от болка и всяко движение беше прекъснато с малко издихание. Трябва да намеря вратата. Излез навън. Използвай радиото. Къде е радиото? Точно тук. На къишката. Издърпвам го. Чеп 77. Правилното име за него. Чувствам се като задник от 77 кг. И почти толкова полезен дали е тръгнал в правилната посока. След това дойдоха първите експлозии на стрелба с пушка, отначало единични изстрели, след това ускоряване и увеличаване на обема. Фарети коригира курса си, инстинктивно следвайки старата Наполеонова сентенция. Марш под звуците на урадията, разбира се, Наполеон и компания са имали предвид полеви урадия, артилерия. По дяволите това радио беше тежко. Все едно да дърпаш тандемен трактор с една ръка. Той си спомни, че е чел някъде, че пчелата може да тегли 300 пъти теглото си. Той, тя, ще бъде в състояние да. Ръката му се приземи в прашна бръзда. Той стигна до вратата. Маневрирането около полузатворения панел беше почти отвъд издръжливостта на Феретис. Но той го направи, след това безкрайното пътуване през празния пот, нагоре по рампата на разлятата земя. Слънчевата светлина надничеше над него между листовидните тела на храстите охраняващи устието на пещерата. Ферети се хвана на въдицата. Орел, Орел, повтори позивната на базата. Това е реално. Край, но още не е излязъл.